Какво правим, когато цитираме някого? Какво е един качествен или правилен цитат? Можем ли просто да вземем някаква произволна част от речта на някого и да не я вписваме в контекста ни изобщо или съответно вземем предвид техния контекст? Днес заедно с Камелия Спасова и с Стоян Ставро ще говорим за цитирането, особено в професионалната литература и, както е казал Стоян Ставро, какви са тия кюфтета, бе? Приятно гледане! Леко писане. Това е историята на двама влюбени, разделени от един разказ. Или по-точно от конфликта между фабула и сюжет в един разказ. Но и това съвсем не е точно, защото конфликтът всъщност е между фабула и фабула, между сюжет и сюжет, между и между. Това е история с множество пистолети, но всички те изгърмяват в други текстове. Прави каквото искаш с мене, казва някой, дали тя, дали той. Започваме от начало. Леко дишане в кавички е разказ на Бунин. Леко дишане в две кавички е есе на Виготски за разказ на Бунин. Леко дишане в три кавички е епистоларно стихотворение за двама влюбени, които четат леко дишане, две кавички, леко дишане, кавички, кавички, кавички. Първо писмо. Тя до него. Тя диша леко, той я застрелва. Второ писмо. Той до нея. Гнусният старец я целува през кърпичката, тя се смея, той я застрелва. Трето писмо. Старецът не е толкова стар, не е толкова гнусен, тя го целува през кърпичката, сякаш е някой друг, сякаш няма брада. Тя владее тайната на лекотата. И така нататък. Объркан съм. Какво се случва? Някой да ме застреля. Вече не дишам леко. Това е стихотворение на Миглена Николчина от стихосбирката и кратки разкази за любовта и писането. Но аз го избрах, то дори някакси не може да се прочете това, което се появява. Леко дишане, като първо в едни кавички, като разказ на Бунин, после като като есе на Виготски върху този разказ на Бунин и на трето място, като това самото стихотворение, което се нарича така, т.е. кавичките се умножават и вече се цитира, така да го кажем, цитата, като въведение в нашата тема днес, която е, що е цитат. Ето, примерно, от такива места разбирам целта в крайна сметка на бележки под линия, нали, смисъл. Ето, това трябва да бъде обяснено някъде, нали, смисъл, тук е. Е, точно в поезията. Прим, нали. Ами да, трябва да има номенклатура. Така нататък. Да. Да. Замислиш ли се, Стояне, че всъщност ние с тебе правим поезия в някакъв смисъл? Мале. После много нечетима поезия. Още по-малко слушаема. Добре, ми дай да поставим, ако искаш, Стоянски, темата. Да. Надявам се да е темата, за която и аз съм се подготвил. Ами аз сега ще проверим. Да си говорим за нещо друго. Да, сега ще проверим. Между другото, само извинявай, ще прекъсвам, просто ебавам Стоян, защото имам един такъв злощастен епизод, в който той почна да говори за едно, аз друго и не се срещнахме някъде по средата. Срещнахме се на 49-та минута, нали, малко преди да приключим. Поспъвахме се нещо преди, да. Така нататък. Да, значи, темата днес е за цитирането. Как се цитираме, защо се цитираме, защо е важно или не е важно всъщност да цитираме един друг. Особено в науката. Особено в науката. Може би и в контекста на това, че се появява изкуствен интелект, който цитира по специфичен начин, може би все още не се е научила, може би не иска да се учи, може би няма нужда вече от цитиране, по начина, по който го правим, архаично ли е това. Крайна сметка, ти знаеш, много пъти сме говорили, някакви разговори сме водили, даже на самото начало, когато тръгнем да цитираме някой автор с неговата позиция, това за хората, които искат да влезат в темата, изглежда като бягство от отговорност. Стига се кризът имена, стига се цитирал, кажи какво мислиш ти. Аз пък изглеждам страшно странен, ако просто тръгна да говоря нещо, което е така от никъде излиза от мен, хрумна ми или аз съм се сетил. Така че за мен, примерно, е много важно пък да цитирам дори в този доста абстрактен модел, просто едно име. Ма къде точно, на коя страница, кое издание? Също това важно ли ни е, когато правим един разговор? И това е въобще, според мен, основния така фокус на нашия разговор днес. Ти затова ли се подготвил? Не, аз съм друга тема. Това е. Аз днес съм. Важно е да можеш да цитираш нещо по тази. Да. Ето, да, имам пълно с цитати, свързани с енергодобри. В една труба падиш и с каквото изкочи, цитираш.
Всъщност, покрай темата за цитирането, това, което на мене ми изкочи подготвяйки се за днескашния епизод, това е, че... Цитиране ли означава това знак или... Или че... Е, така е, че може да... Това ми е да, кавички са... Кавичките българските са така. Та, точно така, да. А такива са... Казваш малко по... по-заплашително. Да, интересно, че кавичките са не само за цитата, виж, за и за обезмислене на казваното. Добре, казвам. Ма, тук имаше две кавички. Ние английски, ние... Да, както и да. Това, между другото, за хората, които ни слушат, е абсолютен нонсенс, както и остатъка. Да. Но това, което ми изкочи, е опитах си в крайна сметка да направя някаква разлика между цитиране, плагиатстване и съответно нарушаване на авторски права. И се оказа тегава работа, между другото, за някои от нещата, защото той изглежда, че някои от тия неща пък са контекстуални, някои са на база на предназначения, някои пък имаш недобросъвестно цитиране, имаш съответно неатрибютване на цитиране и така нататък. Което много неща. Е, много, много голям мишмаш от неща ми се оформихме. Има ли нещо, през което все пак може да тръгнем като някаква структура? Не дефиниции, сакън, не са дефиниции. Нещо, без което ли да тръгнем? Работни, оперативни, да. Еми не. В общи линии, според мен, най-важното е да кажем наистина какво означава цитиране. Рефериране, отнасяне, посочване на някакъв източник, откъдето си взел опрена информация, която ти трябва за да направиш някакво изявление. Нали, някакво научно изявление. Да. Аз имам много прости така, неща, към които може да се насочим, но докато ти поставиш въпроса ми хрумна нещо, за което не си бях мислила, че всъщност този сложен възел между атрибутиране на авторство, плагиатство и фалшификация в история на литературата се появяват почти едновременно, защото за първи път този проблем с атрибутирането най-така радикално се явява с възникването на Александрийската библиотека, горе-долу 3-2 век преди Христа, когато трябва цялото наследство на античността да бъде описано и атрибутирано. И всъщност се появяват някои парадокси. Нали? Тогава да кажем, ако има някакъв ръкопис, който е стигнал, но липсва автор, просто трябва да му се набави. Примерно този медицински трактат прилича на Гален и да кажем, се слага атрибуция. Друг един момент, който е доста важен, е, че се разбира, че в библиотеката на Александрийската много скъпо изкупуват Платон. Мисля, ако се намери ръкопис на Платон, се плаща страшно много. И тогава възникват и Аристотел, нали, на тях двамата. Е доста скъпо платено. И изведнъж се напълва с псевдоплатон. Всеки идва и изнамири един ръкопис на Платон, нали, който твърди, че това е оригинала. Така че въпросът е много с... продуктивен, не са? Да, въпросът с фалшификацията е част от този момент с организиране на някаква наследство и то е почти така неразличим от това, че трябва да се припише някаква атрибуция и от момента, в който оригиналите започват да се ценят. Тоест, с цялата писмена култура, малко преди това, културата била по времето на класиката доста повече устна, така че този момент с приписването, буквално и преписването, започва да значи фигурата на автора особено много. А иначе простата, така, простото изявление какво е цитат е нещо в кавички. Мисля, нещо в кавички вече е значителен маркер, че идва от някъде другаде. Тоест, ако си помислим какво означава нещо да сложим в кавички и така действат и всички програми за плагиатство. Как действат те, програмите за плагиатство? Те отбелязват нещата в кавички, ги маркират с един цвят, защото се предполага, че в тях си цитирал. А другото нещо е нецитирано и те виждат дали из от другия текст има изречения, които се срещат в... Ето ти, разликата между плагиатство и кавички. И да. Цитат. Има ли кавички или няма? Ако има е цитат, ако няма е плагиатство. Точно. Тоест, така ги... Така, и много любопитно един случай. Машината
понеже една студентска работа, машината отчита над 70% плагиатство. Нали? Аз съм я чела тази работа и няма такъв момент. Всъщност, човека, който е цитирал, е объркал кавичките, какви точно да бъдат. Нали? Някак си начина, по който е слагал кавички, е много технически немарливо. И машината, авторският текст го е отчела за цитат, а това в кавички просто объркала е режима. Ето, скобите грешно. Ето това с скобите. Заскобил себе си в... Да, с скобите това е проблем на много места, между другото. Но ако трябва да върна само за секунда към Александрийската библиотека, т.е. в някакъв смисъл атрибуцията започва от авторското право, практически смисъл. То, буквално това е авторско право, просто то не е важно гледна точка на дивидендите, които самия автор би получил, а гледна точка на потенциалната полза на хора, които биха продали, нали, това авторство. Да. А това е много интересно, защото аз винаги съм имал в главата и сега като си разсъждавах по това нещо, нека си направих един такъв измислен наратив, че всъщност, нали, индивидуализма в някакъв смисъл е по-скоро било първо причината за формиране на атрибуции изобщо. В смисъл, нали, че вече след, нали, Ренесанса, нали, когато вече имаш повече човекът, нали, като индивид и така нататък, тогава вече сме се дръпнали и сме казали, важно е, че Любо го е написал, нали, а не народно творчество. Това е по-скоро демократизация на авторството. Първоначално авторството означава авторитет. На практика Платон е един, нали така? Никакъв индивидуалист, нали? Просто Платон е един. Платон е Платон, това е. Платон е всичко в някаква степен. Така че, нали, после това се е демократизирало, след като може всеки да напише автор и да стане на книга, нали, тогава да, но, нали, тогава пък дошла идеята за това, че автора е мъртъв, нали, смъртта на автора. Тъмън станахме всички автори и умре автора. Да. Не, ти си прав, ние ако трябва да направим по-бавен исторически разказ, то би бил наистина такъв, кога възниква авторското право, смисъл да може да се печели от литература, и това ще е доста по-късно. Нали? Това ще е вече някакъв ръб на 18-ти, вече 19-ти век, когато благодарение на авторството, през публикуване в периодичен печат и така нататък, големия реалистичен роман започва да излиза от подлистници, във вестници, от които авторите започват да печелят и да могат да се издържат. Тоест, наистина, за възникването на пазара идва и този момент. Допреди това, включително от Ренесанса, те се издържат от меценати, нали, а не от авторското си право. Нали? Но така да го кажем, техниката и технологията и пазара започват да играят роля доста по-късно. Но това, което е по-базово, е наистина много старо, че атрибуцията ни, така да го кажем, интереса към оригинала върви успоредно или едновременно с производството на фалшификация и плагиатство. Тоест, някак си, колкото по-ценна е идеята за оригинал, толкова повече започва да се произвеждат и фалшификати. А защо всъщност е важно да цитираме? Или защо това се е наложило сега в момента, нали, цитирането поне в науката? Защото според мен е важно да ограничим къде точно ще е цитирането. Не ми се иска все пак да е в науката. Нали, защо това е, как се е наложило и е станало важно това нещо? До такава степен, че сега в момента има индекси, всякакви показатели, по които, нали, се преценява дали един автор не всъщност е значим. Как е изглеждала тая историческа, как да кажа, нишка, по която е вървяло цитирането? Това в момента е много голяма тема за наукометрията, за това, че си броим цитатите. Ето тук малцина могат да се похвалят като професор Ставро с 1100 цитата. Това е абсолютно взривяване. Философ. Взривяване на системата на цитирането. Но има една такава неолиберална логика, която нахлува и в академиите, които трябва да някак си сякаш да се предпазят и да странят от нея, и това е системата за събиране на точки. Значи, както отиваме в Била и събираме точки, нали, като имаме много точки в Била, някакъв бонус, може да си купим тиган. Да, да, в където и да е, всички където ни предлагат точки, така и в академията ти предлагат да събираш точки, смисъл
колкото повече статии, да, толкова повече цитати, толкова повече точки, и ти някак си имаш някакъв абсолютно ясен, ясна мярка. Не съм сигурна така в дълъг исторически план откъде идва, но със сигурност това е по-скоро номенклатура на точните науки, в където дадено изследване, един експеримент, дори да е негативен експеримент, т.е. да не си получил никакъв резултат, е единичен и съответно твоите резултати могат да бъдат цитирани, така да го кажем, в цял свят. Т.е. ти, ако си постигнал някакъв експеримент и, да кажем, смесил си това с това с вещество и до нищо не е довело, но все пак си го провел и го публикуваш след това, могат да те цитират. Т.е. интересното е да измислиш някаква такава ситуация. И в точните науки понякога отиването на една публикация в смислено списание е по-тежко, по-трудно, отколкото публикуването на цяла книга и така нататък. Логиката в хуманитарните науки е доста различна. Напротив, този момент, за който и Стоян спомена, да има осланяне на някакъв авторитет през цитирането, е начин за произвеждането на авторитет. Тоест, аз ако избера да цитирам Дерида, за мен Дерида е някакъв авторитет. Ако избера да цитирам Стоян Ставро, това означава, че съм го прочела и искам да се свържа с неговите идеи. Напротив, в литературата, начинът, по който ние се осланяме на предишни мислители, произвежда, така да го кажем, някаква нишка, която може да наречем генеалогия, към която искаме да принадлежим, да се свържем, да се отнесем. И в този смисъл отново, още от Александрийската библиотека, възниква този жанр на коментара. Всъщност много често някои млади колеги и докторанти в филологията казват: притесняваме това, че в моята дисертация няма нищо оригинално. Скажем, няма нищо, ти се опитай да няма нищо оригинално, опитай се да бъде максимално скучно. Нали, това е нещо като опитай се, както на Стоян Ставро Охлюва, да буташ като един Сизиф камъка нагоре, като минеш през скучните неща по този проблем от хора, които са се занимавали преди това. И накрая, като стигнеш, нали, върха на края на пътя до този момент, на скалата, ще видиш, нали, от тази перспектива, като черешката на тортата, ще дойде нещо ново, нещо оригинално. И, нали, самия докторант казва: да, ще дойде смисъл преди камъка да се търкуне отново надолу. И аз казвам: да, точно така. Така че логиката на точните науки, как използват цитирането, и хуманитарните, е доста различна. И от тази гледна точка, един от много болезнените съвременни проблеми е, че начина, по който се изискват базите данни, броенето на цитатите е номенклатура изцяло изградена за точните науки и тя сляпо се прилага към всички. Малцина са академите, които все едно се разбунтуват и прилагат различни критерии за спецификата на двата полета, но хуманитаристите са достатъчно адаптивни и успяват, така да го кажем, да се справят с този въпрос. Но пак, в крайна сметка, в хуманитарните науки се ползва това нещо. Не в смисъл, цитирането не само, че се ползва, но и е добра практика. Защитима практика. Има различни стилове, наистина, включително и в социалните и хуманитарните науки. Според мен, разликата между цитирането и позоваването, да речем, е много важна. Ние в хуманитарните и социалните, повече хуманитарните, но в социалните научи са една идея по-адаптивни, така, в този смисъл, в който Камелия каза, и, нали, са успели да присвоят такива точни стилове на цитиране. Нали, примерно юридическата литература, тя цитира под линия, като бележка, под линия, много точно самия източник. Не го слага в скоби с само автора, годината и страницата, а съвсем точно, което показва едно желание, воля за точност. Нали? Когато цитирам, точно да цитирам къде е. Например, на мен са ми го казвали, когато бях още студент. Не можеш да цитираш страница 33-та и следващите. Трябва да ми кажеш докъде са с тези следващите. Тоест 33-та до 35-та. Но не следващите, това е до края. Това беше нещо, което дразеше очевидно моя преподавател, и той каза: такова цитиране не го приемам като коректно. Нали, коректните цитирания изискват да посочиш страница едва ли не абзаца. Даже има книги, които са разграфени на параграфи и се цитират, нали, еднообразно, независимо от това как ги разпечатваш. Нали. Това в хуманитарната наука също е направено за много автори, включително и Платон, диалозите, като говорихме, нали, там също има една нумерация, която е
унифициране, не зависи от това как точно разпечатваш произведението. Mm-hmm. Така че, така че имаме едно желание наистина да стираме максимално точно. Все едно сме ги подредили в Александрийската библиотека, ама като база данни, имаш mm-hmm. ред, нали, който засичаш, нали, колона, ред и топ, ето тук е точно цитат, взимам го оттам и го ползвам. Mm-hmm. Нали, това е точно според мен, наистина това, което mm-hmm. казах към мен, е начинът, по който мислят точните науки. Докато ако влизаш в по-хуманитарни текстове, то на хора, които са се освободили от точкуването, т.е. не се събират стикери в студентската книжка, нали, научната книжка и така нататък, а и почват да пишат свободно, те правят позовавания, примерно на Дорман, че се говорихме с тея, mm-hmm. нали, на който и да е било, без да казват къде, точно кога и така нататък. Те звучат малко като чат GPT, между другото. Да, нали, смисъл, да, ели кой си, срещу ели кой си, какви идеи са, но всичко ни е ясно, обаче няма никакво точно позоваване. Точно цитиране има, само позоваване, само. Да, споменаване. И, ако трябва да направим типология на тези два стила на цитиране, едното ще бъде директно цитиране или точно цитиране, а другото ще е парафраза. Mm-hmm. Парафразата винаги клони към по-есеистичен тип работа с цитатите. И в този смисъл ние може да говорим за директен цитат или т.е. другото е парафраза, а не е цитиране, когато имаме изведено едно изречение, нали, 2, 3, 5 от едно място и сложено в друго място. Тоест, така, изтръгнато и... екстирпирано. Да. И положено някъде другаде. От тази гледна точка, нали, когато говорим за такива точни цитати, ние имаме някаква такава структура. Имаме това, което изтръгваме, някакъв инпут, нали, това изречение, което го взимаме. И след това... Да покажем на някои от камерите. Да. Така. Имаме input, нали, това е изречението, което го взимаме. И имаме output там, където го слагаме. Нали, примерно, нека да взимам едно изречение от най-последната книга на Стоян Ставро, излязла днес. Световъртежите на... Световъртежите на какво? Юридическото мислене. Да, взимам едно изречение от Световъртежите на юридическото мислене. Ама не казвам, че нещо има там за Медея или пък за Филктет. Не, взимам едно изречение от конкретна страница от тази книга с това заглавие от 2024-та, нали? Така нататък. И я слагам в една моя статия. Нали? Uh-huh. Сега въпросът е това, което е по средата, нали, което е преноса, така да го кажем, от единия в другия източник, и това е някакъв процес, който е свързан с процес на трансформация. По какъв начин аз взимам това изречение от книгата на Стоян Ставро в моята статия? Mm-hmm. Това е големия въпрос. И тук можем много да говорим дори само в хуманитарните науки. Значи едното, което правят много често студентите и една част от учените, това изречение ми харесва, то е мъдра мисъл и си го слагам, защото ми звучи добре. Като поговорка. Просто си вайбват с него. Да, точно така. Да. А много по-сложно е да има процес на трансформация. Тоест, аз да съм схванала, не да съм прочела едно, примерно много често, към себе си на Марк Аврелий. Значи те взимат там, дори нали, откъде са го чули. Супер. И просто нещо им говори, нещо е приятно. Нали? Няма усещат никакъв... го в корема си, да. Супер. Има един сайт за фалшиви цитати на Сенека. Много добре. Нали? Но друго е да се вземе, значи са някои изследователи казват, че аз не мога да взема и да цитирам едно изречение, ако не съм прочела цялото. Кое е цялото? Да кажем, ако това е глава от книга. Може да не съм прочела цялата книга. Нямам право да цитирам това изречение, ако не съм прочела цялото от глава от книга. И ако не коментирам по особен начин как това изречение стои, т.е. не да въведа това изречение отдолу Стоян Ставро, а да кажа каква е неговата цялостна концепция. Аз съгласявам ли се с нея? Как я приемам? Т.е. смятам, че това е точно така. Или под някаква форма се съгласявам и я критикувам. Или я приемам до някъде. Всички тези, така да го кажем, по-финни нюанси предполагат това, което може да видим още от Александрийската библиотека, като филологическата или каквато и да е практика на коментирането на чужд текст. Тоест, трябва да имаме някакво преработване на този чужд текст в нашия.
Ето, ти ефективно това, което се опитваш да направиш, мисъл, нямам преди конкретно тия, нали, това начинание изглежда отново като формализиране по някакъв начин на стойността, която идва от този текст. Нали, ако в точните науки това е свързано с някаква експериментална постановка и така нататък, в нея също има някакъв смисъл. Ти, за да можеш да извадиш смисъла от това изречение, ти трябва да дадеш контекст, трябва да разкажеш, нали, съответно, с твои думи, нали, което да можеш да го приличи това нещо, и ти пак взимаш нещо с някаква стойност. Защото иначе лесно можеш да цитираш, да кажем, Стоян Ставро е казал, нали, в това нещо, нали, според мен е, нали, всички тъпи цитати трябва да умрат, и сващаш и цитират да умрат, и казваш, нали, ето той това каза за евреите. Нали, съответното, нали, то вече е нонсенс. Нали, съответно трябва по някакъв начин да пресъздадеш, що го да е вярно това, което иска да каже, нали, добросъвестно, а не като злощастен журналист. Цитирането е взаимодействие. Да. Той е един такъв несимултантен разговор, в крайна сметка, който така, продължава, защото има много случаи в науката, особено, нали, някой цитира друг, после пък той другия цитира, той е някой, продължавайки същата нишка на разсъждение, нали, се получава една дискусия, в която всъщност разговора напредва. Така че, за да стане това напредване, е необходимо, нали, да има интерпретация на казаното. Нали, т.е. това, че го поставяш в кавички, до някаква степен ти позволява, нали, да дигнеш ръце и да кажеш, ето какво е казал. Защото ако го преразкажеш, ти никой няма да го кажеш същото. Нали, ти ще го интерпретираш, това вече е твое твърдение за неговия текст. Така е, да. И тук въпросът е, дали изобщо е възможно да цитираш някого? Нали, като това има два големи проблема в това дали можеш да цитираш. Първо, цитирайки го, дори и в скоби, ти отнемаш, нали, целият контекст и слагаш, нали, да умре някой или каквото и да е го, айде да не чета, от пример е ужасен. Нали, но цитирайки го, ти го вадиш от целия контекст, не можеш да цитираш цялата глава. Между другото, свързваме с авторските права, има един голям въпрос. Каква част може да цитираш? Аз мога да цитирам 30 страници, защото не мога да цяло едно изречение от тази глава. Това беше следващия. Не, не е добре. Нали, едно изречение, значи не съм го разбрал, но цялата глава. Да. Нали, смисъл, цитирам се, аз съм си, всичко е супер. Не можеш. Значи, какъв е критерият тук? Да. Критерият не е количествен, а е качествен. Тоест, колко ти трябва заради твоя текст, който ти пишеш, и целите, които той си поставя. Тоест, ти можеш да цитираш, нали, разбира се, има някакви неща, които вече минават всяква норма, нали, повече от две страни. Само две изречения на Адорно ми трябват. Да. Само две изречения. Те са една глава. Да. Но така ли иначе, да. Ма и с музиката е така. Да, в филми, в това колко мога да взема, колко секунди, те са на секунди, да, които. Там вече е количествен критерий, да. В текста, нали, има една идея по така, как да кажа, контекстуална е преценката. Т.е. зависи от това, за което го правиш. Първо, ако правиш някакъв анализ дума по дума, може би ще трябва по-голям текст, нали? Макар и да е разбит, ти ще го цитираш почти много по-голям процент от него. Ако правиш анализ, да речем, на Медея. Това, макар че тя вече няма авторски права. Но така или иначе. Превода има авторски права. Превода има, да. Точно превода така, има, да. Но така или иначе става въпрос наистина за преценка, това колко да вземеш. Но първият въпрос тук е, аз когато го взимам и го пренасям от неговия контекст, тая част в моя контекст, аз цитирам ли го или го видоизменям по начин, по който автора изобщо не е имал предвид, нали, аз като съм писал това нещо, изобщо не съм го слагал на място, на което ме цитират в момента, да речем. Деца казват, те ми го слагат на устата, ама това мога съм аз. Откъде да къде използват моето име, за да кажат, че съм казал това нещо. И второто нещо, което ми пречи, нали, да приеме съществуването на цитата изобщо, нали, ти ще продължиш тая нишка, защото ние си говорихме много с теб за това. Нали, в крайна сметка, че аз откъде знам пък какво съм казал? Нали, смисъл, откъде я знам аз, че това съм, това е нещо, което съм искал аз да кажа, и все още го твърдя. Ти пита ли ма? Защото ти цитираш нещо от преди 10 години, да речем. Да, няма, ти пита ли ма дали все още съм. Не случайно се слага, разбира се, цитата там, годината, ама ние сега актуално по някакъв начин трябва да актуализираме този разговор. И ти като цитираш Стоян Ставро, нищо, че слагаш година 2010, нали, за името му. Нали, това е все едно Ставро. Версия 2.0.10, нали? Но така или иначе, това означава пак, че цитираш някакво минало, някаква история. И за мен цитирането изцяло означава, нали, наистина това, което каза и Камелия, вписване в някаква генеалогия, в някаква линия, в някаква традиция и знак за принадлежност. Нали? Аз принадлежа към тези автори, които мислят по този начин. Нали? Левски! Да, аз съм в тая мрежа. Да. В тая мрежа съм. Просто се, нали... Не ли плък само един такъв контракоментар, в смисъл, не е ли толкова
Нали, в някакъв смисъл не вписване в мрежата на тия автори, а по-скоро вписване на неща от тези автори в моя начин на мислене. Защото той е било цитирано с идеята по някакъв начин да валидира моя път на размисъл и съответно аз съм си взел от тук, от там и така нататък. И съответно да, то едното може да казва, вижте колко автори съм чел и какъв съм газар. Нали, обаче обратното може да е, ами тук има серия неща, които са ми повлияли, аз съм ги осмислил по този начин и съответно ето как ми изглежда целият начин на мислене. И авторът може да не е съгласен, но това си е негова работа. Аз съм го цитирал и това е моята работа. Така, че... Това според мен, нали, ако говорим за наученето, се е най-сложното да се постигне, защото всъщност много пъти цитирането се използва в този начин за включване в мрежата на яките автори. Просто знаем, че Адорно е як и Покой, така, да. И Делос, и най-добре да ги цитираме тях. Нали? Той е Китодар, да. Но много по-сложен е този момент и да си даваш сметка какво ти е повлияло и всъщност винаги правиш грешка. Винаги онова, което ти е най-близко, от което най-много си повлиян, го изпускаш. Има такъв, как да го кажем, абсолютно сляпото петно. Сляпото петно, несъзнаван момент, нали, психоаналитично лесно може да се обясни, но от това, което най-много сме повлияни, най-лесно го изпускаме. И от тази гледна точка част от добрия научен етос е именно да си дадеш сметка как си стигнал до това, кои са твоите учители, какъв е твоя път. Понякога е невъзможно да си дадеш сметка. Да кажем, имало е някакъв семинар, в който Дарин Тенев е бил и е чул нещо, т.е. страхотно много го е харесал, разработил го е, казал го на своите студенти, те са стигнали до него, продължили са го, но те въобще нямат връзка с така да го кажем, този момент, откъдето е тръгнала тази линия. Да. А първоисточник, нали, това е любопитно, че то никога няма първоисточник, нали, но в тази конкретна история нещата от някъде са се завъртели, но ти понякога нямаш достъп до това нещо. Ето може да има първоисточник, но нямаш достъп. Именно, теоретично всички идеи имат някаква генеалогия. Това, че тя може да е неясна, значи, че няма. То от някъде се е случило. И се е случило с някакво надграждане, видоизменение. Не е от един автор, май вероятно. Ето, то никой не твърди, че от един автор. Но смисъл ти, ако си харесаш и започваш да чепкаш една идея, ако притежаваш цялата информация на света, ти реално може да видиш как се видоизменява до това, което е стигнало при тебе. Дама, ти вече изменяш източника и вече той не е автор. А то е по-скоро някаква общо среда или някакъв процес, който е доста по-различно. Защото източника обикновено, за да можеш да го вкараш в една бележка под линия, трябва да е фиксиран. Това е големия проблем на източника, че той трябва да е фиксиран, да го посочиш, да отидеш, да го намериш. Ако не го намериш, значи некоректно цитиране. Докато, нали, тук говорим точно за такива изчезнали генеалогии. Нали, те стигат някъде, не е ясно кой. Затова казвам, че когато цитираш някой, ти избираш. Примерно, че това, което не ме убива, ме прави по-силен. Сигурно са оказали... Стоян Става. Глупости. От Ниче, Дориан Йейтс, който беше спечелил, не знам си кой там за... Айнщайн, със сигурност. Кой ли не? Разбираш, кой обаче цитираш? Значи, ако си избереш кого да цитираш, веднага ти даваш сигнал, нали? Защото ти можеш да цитираш 50 човека, нали, които са оказали. Да. Обаче ти си избрал тоя. Може би, защото само него си го чел, или може би, защото той е контекстуално, ти говориш в момента на фитнес маняци, по-добре Дори Нейц, нали, може би. И си видял снимка с планина, на която го пишем. Примерно, да. Тоест, виж как си избираш, нали, това, което и към мен е каза, нали, реално, кой е кул автора тук, кой е авторитета, кой ще, нали, някакси ще покаже, че това е важно за тая аудитория. Тоест, ти трябва да си избереш цитата в случай, по този начин ти вписваш собственото си. Не толкова вписваш това, който го е казал в това, което ти казваш, а вписваш себе си в една традиция, която в случая би била адекватна за средата, към която адресираш. И Гого вписва много, много добре стои, защото всъщност, за да има цитиране, ние можем много да обобщим и да кажем една мъдра мисъл, че културата съществува откакто има цитиране. Тоест, онова, което държи човешката култура, е възможността за цитиране. И това има как да... Камелия, вкарай моля се Дерида. Малко да разкажеш за Дерида. Това е много хубаво. Но преди Дерида, Платон ще вкарам. Добре, хайде ти. Но
тази идея, че за да се цитира, трябва да има нещо фиксирано, и то е свързано с писането, а писането е свързано с смъртта по един съвсем буквален начин, защото ако аз се да изчета в момента Дерида, разбира се, в превода или в оригинал, няма значение, и си го разбирам както си знам, смисъл, разбирам си го както си реша, Дерида няма как да ми отговори, че не е така. Нали, смисъл, нещо си чета, нещо си разбирам, нещо си коментирам, и той няма как да отговори. Просто няма как да възрази. Платон е тръгнал да коментира това нещо в диалога си Федър, че го няма бащата на словото или главата на словото липсва, когато имаме писмено слово. И това е притеснително, защото няма пряк диалог. Ето сега, ако аз говоря нещо, може да ми възразите директно. Нали? Но когато го няма главата и устата на словото, може да слагаме в чужди уста каквото решим. И всъщност, позоваването на някакво писмено слово ни дава да го изкривяваме и интерпретираме, коментираме отвъд това, което може да наречем интенционалност, отвъд идеята на автора, отвъд какво искал да каже автора. Mm-hmm. След като има писменост, ние вече сме се отказали, така да го кажем, че може да се гарантира този. Да. Но не ли това в крайна сметка пък все пак начинанието на правото, нали, смисъл и законодателство. Нали, то не разчита да дойде тук дядо Боже, който ги измисля всичките там закони на света и така нататък, а то те са направени в крайна сметка от хора. Тези хора са имали някакво намерение и гледат да ги направят по начин, който максимално достоверно да репликира волята, която съответно е въплътена в тях. Интересно е, между другото, че нито един от древногрид, а може би може да ме поправиш. Не. Аз съм цитат на Зевс. Ще умрете. Да, нещо казвам от Зевса, ма едно към едно. В смисъл, има митове, които имат всякакви версии, вариации, нали, много голямо разнообразие, всеки ги интерпретира и така нататък, нали, разказват се. Той Зевс повече прави, по-малко говори, ти кажа, основно деца. И превъплащава се, нали, се едно, има сексуално въображение. Качал е Зев човек, в смисъл, Зев Бог. Хова е цитиран, да, има 10 депозита. Важната връзка е цитиране писмо. Тоест трябва да има писмено, за да има цитиране. Тоест позоваването, нали, на нещо се случи, еди кой си ми каза, нали, така нататък. Това е свидетелство. Да, докато това го има. Между другото, като говорим за право, тук Стоян много неща може да разкаже. Аз си мисля, че нашата система, която на образованието, как гледа на идеята за плагиатство, разбира се, тази идея не може да се разбере добре от учениците, и тя понякога не се разбира добре от студентите, че не можеш да вземеш нещо от където иде, от интернет или от чужда книга, и да го впишеш като твое, без да сложиш кавички. Тоест, източник това, интернет. Да, без да има кавички, дори да кажем като по-абстрактен начин на цитиране, да. Поне да кажеш, че има разлика, т.е. да се направи разлика между чужда текст, чуждо писмо и моето писмо, вече се изисква тази операция да се разграничава своята мисъл от чуждата мисъл, и да може да се разграничи свой текст от чужд текст. И това не се разбира добре. Това, колкото и да се обяснява, винаги много хора са се отказали да дават задачи за писмени работи, защото непрекъснато се преписва. И това е голям проблем. Ние обясняваме и винаги, въпреки това, винаги има плагиатски работи или момент на плагиатство в... Някога го наричат скрит цитат. Да. Аз го скрих просто. Да. Но как действа, примерно, немската система? Аз съм преподавал известно време в Кьон. Там абсолютно всяка година, където бях аз в славистиката, съдят по един студент. Просто някой, който е плагиатствал, взимат, отиват в съд, и аз казвам, ти защо го съдиш този? Той тук нямаше в тази работа плагиатство. Имаше, зето... да кажем, Бахтин какво е казал за карнавала от Википедия, ама това наистина, те са положенията такива, не е цитирано, но това е, така да го кажем, обща парафраза. И, нали, какво
какво целиш и съответно съответният професор казва, аз ще загубя делото. Да. Това е ясно, нали? Но когато институцията, когато институцията съди студента, най-вероятно те ще разкажат, че са го знаели на изуст, че не са го еди какво си и ще бъде оправдан, нали, човека. Но няма след да го екзекутират. Няма... Да. Но след това няма макар, това да се случи. Не, нашата система каква? Има много строги наказания. Изключване от университет, не може да отидеш след това. Никога нищо не се прилага. Почти никога нищо не се прилага. И аз съм стигнала до това, че точно трябва да има един случай, в който да се стигне до, до този момент и въпреки големите предупреждения, че най-свободни размишления или неточни са по-добре, отколкото да се плагиатства, винаги има някой, който си мисли, че е по-хитър от... Да. Той просто свободно размишлява като Марк Аврели. Нали? Да, това е, да, е така, да. Му идва да сяда и, днес. Идва една така... работа нещо върху сестрите Бронте с Хюм и аз си казвам, това няма начин. Абсолютно няма начин това да е направено от студент филолог. И какво е направил този човек? Много трудно да се намери. Откъде? Няма го. Нали? Да. Не може. Освен, че се среща на едно място в този доклад. За доклад. Какво е това? In this paper. И така нататък. Но както и де... Има остатъци, които... Всъщност човека е купил статия в интернет, която не е на свободен достъп и не може лесно да се провери. Взел я, превел я, включил си я в работата, дори не изцяло. И този студент не може да защити 3 години, да завърши 3 години, защото аз не му давам изпита. има стражи. Да, да, не може, не става така. И съответният студент в момента абсолютно на всички е разказал, така че не мисля, че това ще стане. Така че... Ти си гейткипер. Ами... Има нужда. И, има нужда да се разбере тази идея. И тя, нали, не е лесно, защото интернет прави много неща достъпни в една плоскост и някакси не всички. Те идват през първи, втори, трети източник, понякога самите те не цитират добре и както трябва. Аз съм забелязала, че някои сайтове са много некомуникативни, като ясно да се види. Просто четеш и някъде долу, горе, не се вижда ясно. Автора някъде няма посочена... Няма автора даже, да. Това, че няма автор също, да. Нали, не е добре. Някъде няма дата се едно, да. Кога е публикувана тази статия в този сайт, блог или каквото е. Така че всички тези неща, нали, работят за едно оплоскостяване, нали, на това, че тече един текст от някъде към някъде, но няма никакъв процес на това, което посочихме като вътрешна трансформация. Така че, нали, едно просто определение за цитата, към което и Стоян коментира, е, че ние винаги, когато цитираме, взимаме нещо от един контекст и го слагаме в друг контекст. Тоест имаме деконтекстуализация на там, откъдето го взимаме, и преконтекстуализация, т.е. пренасяне в нов контекст, в което обаче се случва някакъв процес. Нали? Какво ако сме взели нещо от, да кажем, Платон или от Аврели Августин, какво ако сме взели от Дерида, от Пол Деман, от Адорно, от Стоянство, т.е. някакси да е ясно това, откъдето сме го взели, то самото с какво си говори, откъде идва и така нататък. И то идеята за разговор... Това казваш, Платон го е, не е предупредил още. Да, да, да. Че тази работа е опасна с текста, нали? Да. Защото на практика ние почваме да си играем, нали, с значението и смисъла на това слово. Тъй като ти тръгна с Федър, който наистина е много важен диалог и изобщо тая концепция, която изглежда малко налудничава, както, нали, всъщност, когато се появи интернета, че интернета ще убие книгите, нали, дигиталното и прочее, не е в никакъв случай. Йок, обаче, нали, интернет се наложи и няма как да излезем от него. По същия начин писмеността, като е дошла, нали, когато не казва, бе, мамо, стара, умряхме тук, ние знаехме цялата Илиада. Това е истински цитат ли? На изуст. Не,
истински цитат. Веднага мога да кажа, че не е точно така. А можеш и да цитираш Илиада, ако не знаеш автора. Но така ли, че е имал голям страх? Това е, нали такава... То е по-скоро предупреждение. Защото иначе може да кажем, що толкова се писал, ако толкова се е страхувал, нали? Той за разлика... Сократ не е писал и ние там си говорим какво той е казал. Да, да, да. Това е лицемерието вече при философите, нали, големите. Лицемерие или по-скоро ирония, да, нали? Така че... Възможно е, да. Да, но наистина... Защото този преход го има, според мен. Когато ти говориш с човека, а нямаш текст, който да четеш, т.е. не се е обективирал в текста човека, всичко е тук и сега и в някаква степен контекстът е споделен. В момент, в който той остане написан текст, този контекст се премества с преместването на текста, с преместването на четенето. Така че имаме съвсем различна ситуация, в която наистина трябва много да внимаваме. Но това също се променя, според мен, радикално в момент, в който цитирането става чрез хиперлинкове. Цитирането вече, както е в интернет, не е с посочване, да, не е с посочване на някакви източници автори, ами с URL адрес, който за мен нищо не значи. Обикновено, нали, като има маймунки на някъде и така нататък, аз го виждам като подчертан. Една думичка е подчертана. Какви маймунки, бе? URL адрес, нали знаеш, когато особено на когато кирилица е написан, излизани проценти. Това. Абракадабри. Саши цитирам абракадабрата. Супер, да. Но така или иначе, пак става съвсем различен процеса. Тоест вече цитирането е просто кликане. Кликам и попадам в друг контекст. Тоест, веднъж автора, който е осигурявал в нашия споделен разговор един общ контекст, се е деконтекстуализирал и почнал да бяга през контексти. И аз го гоня, нали? Или той ме гони. Мене, де я знам какво правим, нещо правим, но сигурно си играем вече на нещо различно от разговор, какъвто е диалога, да речем, с някой, който присъства и мога да му питам. И в момента, в който това вече се превръща в кликане на линкове, това за мен вече става съвсем различен начинът, по който и е нормално младите хора, начинът, по който се взаимодействат текстовете, защото текстовете почват, някой нарича това дълбоко четене. В смисъл, защото ти не четеш вече един хоризонтален текст, макар че то пак не остане като всеки, който е ползвал, всеки, който е ползвал Википедия, нали, за нещо, което му е станало интересно и е почнал да дълбая, го знае това. Да, нещо, от един линк до трети как линк, аз е най-добрият начин да плагиатстваш от легалния начин да плагиатстваш от Википедия. Как е? Кажи, не знам. Как е? Много е просто. Отиваш в страницата, която искаш да плагиатстваш, отиваш в редактиране. Не правете това вкъщи. Да, копираш цялата страница и пействаш. И тогава се записваш ти като автор, като последен автор. Трябва да одобрим. Ако ти приемат редакцията, ако редактираш плазма, особено не да се получи магията. Да, има някакъв опит, между другото, за коуоркинг, краудсорсване на тая работа. На краудсорсинга, между другото, ще се върнем след малко, защото според мен е вътре в темата. Това, което ти казваш, е, че конкретно инструмента променя в някакъв смисъл начина на четене. Така ли? Тоест, това, че са хиперлинкове, не го е написал някой от 33-та следващите страници и така нататък. Просто улеснението от това някой да ви казва, ето всъщност това реферираме. Те тия неща е тук. Линка не цитира нищо, той ме телепортира. Цитата... Не знаеш, че мога го отвържа в нов тап. Ами, няма значение. Пак всичко остава някъде отзад. Стоян, това, което аз го чувам, че казва, е, че когато имаме стария тип цитиране, да кажем с книга, с страница и така нататък, имаме сменяне на медията и някакси много ясно разграничение, между двата контекста. А в другия случай, това телепортиране все едно ускорява процеса да не може да разграничим контекста, цитата и контекста. Кое, какво е, защо е? Защото аз не мога, когато тръгна да чета някоя интересна статия с много хиперлинкове, аз забравям откъде съм тръгнал. Виж, то става като плъзгане, нали, се едно пускаш. Отвариш, това води към отдака. Да, сърфиране, точно това, не е четене. Аз отивам отново в трето, в четвърто, къде тръгнах, какво четах, защо го четах това, в какъв контекст бях, кой беше той ред, го беше написал, каква беше целта. Добре, аз сега се върнем малко по-към началото на разговора, защото тук малко се разпиляхме. Цялата тази идея с цитиране и в крайна сметка, то все пак е свързана с някаква личност. Нали? То някой го е написал това нещо. Не е ли някакво много културно обословено конкретно от това, което ние правим в момента, от модернизма в някакъв смисъл? Защото ние
в момента ценим това, че Стоян Ставро е написал там мен на брой книги. Никога не е време да ги напише тия книги, никой не знае, между другото, защото записваме и подкасти, какво правиш с... Нямам даже коментар. Всички това се чуват. Но идеята ми е, че нали, то е важно, докато това не е заложително важно навсякъде и не е било важно по всяко едно време, включая в периода, в който ти казваш, от Александрийската там библиотека до сега, е на брой периоди има, в който не е било важно. Нали, целият фолклор не е нещо, което нали, е собственост на конкретен човек. Нали, тоест, ние ако кажем, че цитирането е полезно в някакви домейни, не можем да кажем, че по дефолт ние трябва да го защитим във всички домейни. В смисъл, може да си представим, че има серия моменти, в които не ни е необходимо изобщо да мислим за цитиране. В смисъл, поне не е по този формален начин. Пак мога да кажем, че това го знаеме от някъде. Нали, хора са го казали. Едни хора казаха. Нали? Или това съм го чувал от места. Но това, че не мога да кажеш кой е, не е задължително фатално. Понеже разговорът все пак е с научното, философското или литературното мислене, винаги е било важно. Мисля, винаги, когато има писмена култура е важно. Вие го рамкирахте, между другото, към 5-та минута си отбелязах, нали? Да, аз не бях съгласен с това. Че е за научност. Изтече много. Защото фолклор, окей, той сега има вицове, които са без авторство, но има ли... Вероятно е шкумбата, да. Но има ли автор, има ли писмо, то съответно може да бъде по този начин пренасяно и сякаш е важно, нали, да се отнесеш към онези, които са ти учители, да свържеш това, което правиш с нещо, което те предшества и да го отместиш по един или друг начин. Така че това, което ми се струва, че някакси в цитата винаги стои една техника такава доста... модерна от възникването поне на киното, на сам монтаж. Mm-hmm. Тоест, при цитата винаги имаме монтаж на две перспективи. На това, което взимаме и това, което правим. Тоест, всякакви кътове, нали, всякакви прорези може да имаме между двете, но със сигурност ние правим нещо разноредово на нашата мисъл. Нашата мисъл има нужда да се захрани от нечия друга, да препрати, да въвлече, да впише по особен начин, така че всяко писане е някакво дадаистично монтиране винаги. Даже бих казал обаче, че го има и обратното, защото Харолд Блум, примерно, един автор, който държи много на това, че всъщност понякога трябва да има нещо като обратно цитиране. Т.е. да се, вместо да се впишеш, да се отпишеш от някаква традиция. Реално защото в крайна сметка, как можеш да станеш индивидуален, нали ти искаш? Да възкресиме се Платон и да се отпиша от всяка скоро. Не, искаш да станеш нов автор, оригинален, някой те различава. Трябва да се отграничиш от другите, разбираш ли? Тоест, в някаква степен ти трябва да се отречеш от тях. Нали? Някой казва, ти си стъпил на раменете на гиганти, затова стигаш на високо и прочее. Да, ама искаш да ги натъпчеш малко тези гиганти, за да могат да се видиш ти. Тоест, понякога цитирането се използва, за да се обори някаква теза, за да се отхвърли някаква традиция, за да се постави някакво начало. Тоест, нали, аз в някаква степен казах, че е добре, когато цитираме, да видим как се вписваме в контекста, в който се случва някаква линия на разсъждение, но всъщност го има обратния процес, има отписване. Има обаче, пак зависи как се отписваш. За мен това е съществено важно. Да. Значи, при Блум Кеносиса, който аз много харесвам, защото стихосбирката ми така се нарича, той е момент на празното и отписването. Да. Обаче отписваш като отричаш. Примерно аз отричам и казвам, това няма да цитирам Аристотел. Или няма да цитирам Ставро. Да. Вече пак се позовавам. В смисъл, с едно не ме интересува това нещо. Тоест отрицанието отново е вид... мълчаливо вписване. Невидимо вид вписване. Вид преработване на този или онзи автор. Няма да ме занимава, ако правя математика, достиженията на Гротендик. Да кажем, няма значение, нали? Но пак е някакъв вид взаимодействие и такава работа. Да, и според мен това, което пита Лю, реално, нали, трябва ли навсякъде цитата да е нещо, което се уважава? Реално, според мен трябва там, където има взаимодействие между хора, които в конфликта помежду си, в най-добрия смисъл на думата, произвеждат, нали, някакси динамото на едно развитие в съответната област. Да речем, нали, в науката, как се осигурява развитие на науката? Ами точно с блъсък на такива позиции. Нали, те могат да се партнират, могат да си
сътрудничество, но могат да се сравновават, могат да се да са в директен конфликт един срещу друг. Ако искаш такава динамика, ти трябва субекти, които да ги разиш буквално като някакви сили и да превърнеш науката в силово поле. Нали, ма ти трябва някакви агенти. Те агенти стават чрез цитирането. Ако обаче искаш това нещо да се мелтне, нали, тогава няма логос, има митос. Митологията, кой каза Зевс, кой е направил? Няма никакво значение. Говорим си и толкова. Между другото, това е най-характерният начин, по който се водят много голяма част от подкастите, в които знаеш ли, че нас се чувствам така, мисля се. Това се е жива някой митология. Някой го е казал, да. Точно от някъде, къде дойде, как дойде, кой го каза, в какъв контекст, защо? Сега ми почваме да си говорим, разбираш? И всеки, ама това е много интересно, защото този маниер става, че аз нещо мога да си размишлявам, аз и знам как е това. Не ми трябва да... Какви си ти авторитети, бе? Аз мога да... Откъде дойде това? Да, бе, нямам нужда от някакви да... Как... за да мисля. Дъщеря ми така казва, викам, откъде го научи това нещо? Аз го знам, викам. Откъде го знам? Аз си го знам, викам. Как го знаеш, бе, да му среди? Как го научи? Те си го знаем. Бяхме си говорили преди някакво време за ета новата книга на Саполски, или... А, да. Което ти креативно нарече Саполски. Не е вярно. Цитата не е коректен. Citation needed. Свет, тогава беше казал нещо, нали, че конкретно автори, които не цитират, нали, тая дълбока генеалогия, нали, на идеите, които са оформени в... особено свързани с детерминизми. Да, свобода на волята. А, така, да. Защото той пише за свобода на волята. Да, и съответно на това в някакъв смисъл ти делегитимираше частично този тип писание. Нали? Съответно, да, че не е влязла в такава дълбочина. Което за мен е нонсенс. Не ти е проблем. Не, да. не само, че не ми е проблем. Аз бих се издразнил, това е... ако това присъства вътре. Знаеш, мисъл, ако не е целево, не, защото аз подхождам също и като основно читател. Не, не съм професионален читател. Да. Цитирава, да, така е, но нека да го издърпаме като абстрактната идея за това, което казвам. А именно, че то може да е някаква добра практика, но пак има някакъв баланс. Защото между това да хванеш и да си цитираш всички там до Аристотел и Платон, нали, съответно с надграждане, не искам да ги чета всички такива глупости. Искам някъде, ако трябва да е нещо там бележка под линия, ето ги тук как е подредено, ето го дървовидното нещо, който иска да реферира, да го види по-нататък. Сега почваме да си говорим по същество. Нали, защото по някакво време, нали, влизаш в някаква историография. Няма същество. Любо, няма същество. Влизаш в някаква историография, която да кого му пука, развиваш мисъл. В крайна сметка, нали, ти искаш да хванеш новата идея на човека или нещо, което е дискутирал. Нали, това, което ти каза в началото, нали, той е там охлювщо бута нагоре-надолу. Ма чакай да ми звънна, като е стигнал, развиваш ли? В смисъл, иначе това е някакво начинание, което е полезно за човека, но не и за читателя. Това са му от опорките, да ти кажа. Да го издам. Една от опорките. Чакай се. После аз ще кажа. Но за човека, виж, ние с Стоян стигнахме до лесно разграничение между човека от алгоритъма. Така че ти минаваш към алгоритъма повече, отколкото към човека. Защото разликата е, че човека може да цитира. Алгоритъма стига директно до това, което му трябва. Аз направих този експеримент след един разговор с Стоян да запитам няколко от тези мислещи алгоритми. Модели, големи езикови модели. Да, езикови модели, начал с ChatGPT 4, 4.0, Cloud, на Google. Системата ги питам, може ли да ми цитират определението на Кант за възвишено. И всички се справиха, за да стигнат до целта и да ми обяснат разликата между възвишеното и красивото на Кант. Като го са го направили по езиков модел. Първо малко ми го обясняват какво е, след това цитират едно изречение и след това казват какво е следствието и заключението. Нали? Ясно се вижда, че така работят. И аз питам, добре, това, което си ми дал като дефиниция, нали? Точната дефиниция на Кант ли е или е парафраза? И всички от тях казват, извини ме, аз съм още в началото, обърках, да, парафраза е. Нали, и аз казвам, добре, можеш ли да цитираш с страница, с издание? И той казва, не мога, защото има много издания. Трябва, допитай се до нещо, което е надежден превод. Аз питам, кой е надежният превод? И тук GPT-4 е много добър в това да даде наистина хубави преводи. Дава три издания,
по-традиционен и по-нов и така нататък. И аз отново го питам, добре, този от 2000-та година превод на критика на способността за съждение, не може ли да ми кажеш страница, т.е. той знае, че изданието е 2000-та година, тези са преводачите, и той казва, не мога, но знам, че за възвишеното е в параграф 23-28, намери го в това издание. Любопитното от тези модели е на Google много лошо се справи. То дори някак си това, което извади, беше, в смисъл, дори не извади конкретен цитат. Но най-добре се справи Cloud, който успя да цитира директно дефиниция на Кант от възвишеното в един от преводите. Едно към едно се справи. Но любопитното е, че като го попитах отново това точен цитат или е парафраза, то беше точен цитат, то отговори: парафраза, аз не мога да давам точни цитати. Ама знаеш ли, Камили, според мен е въпрос на време. Въпрос е някой да поиска такава точност на модела. Тоест, някаква табличка в релационната база данни е това. Затова има специализирани такива, между... Обаче те работят, като им въведеш нещата, т.е. ти им въвеждаш страницата и така нататък. Друго имам предвид, мисля, обикновено специализирани. Примерно има такива за вътрешни бази данни, примерно за документация, техническа документация или такъв тип неща, примерно Q&A, неща вътре във фирми. И съответно ти имаш конкретни процедури. И ти не искаш той да направи интерпретация Кант, какви процедури мисли, че трябва да има в фирмата ти, а искаш твоите процедури. И съответно той е комбинация на модел, който той си има на трениране, което е на база на съответно проче документи и така нататък, но в последствие специализацията... Fine tuning. Да, това, което реално може вече да използва фактически, нали, той има, нека се кажем, училището му е едното, а другото е вече естеството, от което може да цитира и вади. И когато то ги има достъпно, тогава вече мога ги вади с абсолютна точност. Сигурно, абсолютно, сигурно, нали, няма 100% за такова нещо, до каква степен се едно ще може, нали, да направи това, което е по средата, нали, което е черната кутия, което е преработката, нали, в смисъл, до каква степен ще може да преработва, нали, по това, което изважда. Нали? Това е смисъл с едно човешкото мислене, нали, в голяма степен е свързано с това да отмества такива камъни от диалога. Вие, между другото, отместихте пък моя въпрос доста умело. Кой беше, я кажа? Еми, сега няма да преповтарям отново. Самоцитирай се. За какъв е смисъл от толкова много цитати, а не се стигне директно по да същество. Си каеш нещата по същество. Отивахме в алгоритми, етноритми и прочее GPT и съответно стигнахме до такова. Да, тук... Едно от нещата. Според мен няма все пак същество. Е... Значи, виж сега, темата, според мен, това, което... зависи какъв е типът от разговор, който се нуждаеш. Ако се нуждаеш от информация просто, това е едно. Нали, просто информация, убедено ориентираш тук за какво става въпрос. Нали, ако искаш да влезеш по-голямо, зависи каква дълбочина, нали, така да се каже, искаш знание, информация. Информация доста така, добре. Да. Смисъл... Дали искаш информация, дали искаш знание, дали искаш разбиране, дали искаш възможности да проумяваш, нали, един разговор, как протича по тая тема. Тогава почваш да губиш тези фиксираните даденост, тези същества, дето виждаш в разговора ти. И виждаш процесите, които ти не може, ти си нетърпелив да чакаш. Нали? Ти не искаш този процес да ходи там охлюва, като стигне да ми се обади, както казваш. Супер! Нали, това аз си гледам междувременно да лефтовърс. Нали, смисъл, имам други задачи по-важни. Но ако в един момент ти се услади този разговор и искаш да разбереш, нали, всъщност откъде дойдеха тези същества вътре в него, това по-същество, за което си говорим, тогава вече, нали, и съответно тогава ще видиш детайли, които те препращат към през цитати към различни автори, които са мислили на различни места, към тематични гнезда, които по някакъв начин се сблъскват, взаимодействат се, развиват се. Нали, ще разбереш, че всъщност нищо не разбираш. Но това е проблематично състояние. Нали? Аз искам да разбира от нещо и най-накрая стигам до това, че нищо не разбирам. Нали? Затова никой нищо диалозите с Сократ, нали? Защото те са сега поретични. Нали? Най-накрая никой нищо не разбира. Това, което... диалога, за какво го четах? Това, което казваш, е, че има различни предназначения. Но ако съответно всички подхождат. И така да казва предназначение. Нали? Ето имаш информация, разбиране, нали, мъдрост, проче, малата си страха. Нали? Съответно, като се върнем обаче към това, че всички реално, когато подхождат към такива теми, трябва да подхождат към тая генеалогия. Това е някаква абсурдна загуба на продуктивност.
Това съответно не е ненужно в голяма част от случаите. Да. Не е ли нещо, което ако някой съответно има добавена стойност следствие на това изследване да го добавя? Затова има учени и неучени. Има хора, които разбират от нещо и хора, които само говорят по него. Разбираш, това е разликата. Защото ти можеш да четеш статиите, само резюметите. Те са два абзаца. Да, и стигаш. Проблем. Да, стигаш и разбираш за какво. Също, да, тя, ще той ще го вкарваш му целият текст, той ще го резюмира супер. Но трябва да правиш разлика между те, де четат резюмета и те, де са чели целите статии, разбираш ли? С техните източници. И това е разликата между авторитет и приказваш, нали? И това е важно. Ако не правиш разликата, тогава имаме проблем. Но само, че ти тогава вкараш в цялата статия също нещо, което теоретично може да бъде вкарано във всички статии по същата тема. Това ми е коментара, че имаш оригиналност, имаш част, която е добавената стойност, която е от самия автор, дори професионален автор, учен и така нататък. И нещото, което да, се е случило в рамките на тази генология. Да, само, че тя не е добавена веднъж. В смисъл, ако ти си представяш, че ето, седно, сега изследваме това и това нещо и в съвременното състояние, да кажем, на биологията, това е добавената стойност. То е ново и абсолютно така провокативно, то е важното. Обаче, всъщност, след време, някой може изведнъж да види, че нещо, което изглежда като старо и познато в същата статия, която не е като новото, което авторът е имал предвид, се свързва, човека нещо му штраква, някакъв страничен орнаментален детайл, на него му помага изведнъж да стигне до някаква съвсем възможно, друга идея. Тоест нещо, което е забутано в бележка под черта, всъщност може да е по-важното от онова, което някой е вкарал като важната му стойност. Но това е легитимно. Мисля, това и според мен е легитимно. То особено ако има е част от аргументацията на човека, позволява да обрисува даденото нещо. Моя аргумент беше изцяло свързан с това, че нали, зад това, което ти казваш, има някаква наистина генеалогия на различните тези. И единственото нещо, което казвам, е, че тя просто не е важна в повечето случаи. Да, ако има пряко касателство към това, което ти казваш, супер, но не е нужно на всеки да казваш да стори со фарш. Вярно е. Обаче въпросът е, че това е гаранция за това, че това, което казваш по същество е премерено. Разбираш, това е като айсберга. Нали, смисъл, ти покъв, това е застраховане. Не, това е гаранция, че говориш с човек, който наистина казва нещо сбито, ама то е вярно, може би. Или поне е премерено. Айде, дали е вярно, е друг въпрос. Е премерено. Просто той казва нещо, зад което стои много повече от това, което ти казва. Затова, нали, ти отиваш при един лекар да го питаш, боли, ма тука, сега какво значи това, херния или не знам си какво. Нали, всеки аз мога да ти кажа, ми сега тук четах в интернет, това най-вероятно никаква херния не е. Не се представя, дай ходим да пием. Нали, смисъл, ще ме повярваш ли? Не. По същия начин и ако нали, говорим за цитирането, примерно. Някой разбира от цитиране, друг за пръв път се сеща, че цитирането може би не е добре или пък не навсякъде трябва и така нататък. Разбира, кой цитирам. Въпросът е по-скоро, нали, наистина, че този резерв, който се държа отзад, нали, е гаранция за това, че говориш с правилния човек. Примерът с лекар е много добър. Защото като отидеш при лекар, той обикновено използва, нали, модерна технология, нали, процеси и така нататък, за да дойде и ти каже, нали, имаш камъни в бъбреците. Да, не ти цитира литература. Не отива литература. И ти казва, сега първо трябва да дефинираме камъни, нали, съответно, и да ето кога за първи път някой дефинира какво представлява бъбрек и сега нека да ти разкажа една история, нали, от Древна Гърция. Нали, съответно, тези неща има причина да сме ги урязали, за да сме ефективни. Това ми беше аргумент. Но все едно дори да не преоследиш всички назад във времето, цялата, така да го кажем, връзка, все пак в това, което правиш, ти си поставяш събеседници, нали, с които те са въображаеми събеседници, защото ти ги изтръгваш от това, което те са правили и ги слагаш като важните хора, с които си говориш в този текст. И тук има една практика при нас, която така поне в хуманитарните среди е, че предпочиташ да си говориш с така, важните фигури на 20 век, а не със собствената си среда. Тоест, предпочиташ да видиш какво е казал, да кажем, Адорно за Кавка, а не какво е казал Младен Влашки. Но всъщност така трудно става актуален дебат. Нали? Трудно става това съсредоточие върху нещата. Много често проблема в хуманитаристиката
Не е това, че се тръгваш до началото на света, че въобще малко всеки си копае в някаква собствена нивка, но въобще не поглежда там някой друг копал ли е, гледал ли е, бил ли е и така нататък, което създава едно такова малко усещане за безпредметност понякога, за невъзможност за това, което Стоян обясни като такива сили, които се натягат, които се борят, което се прави в крайна сметка някаква мрежа. Защото не знам как е точно за правото, но нямам точно момент, в който в литературата нещо гениално ново ще откриеш сега. Може да прочетеш един нов роман, за който никой не е говорил и да си много критичен към него и това ще е доста провокативно, но за го направиш ти трябва да си чел доста други хора, които са правили преди това подобни жестове, а не просто да напишеш рекламен блър, нали, за някоя... И Саполски просто не се е пръкнал и така изведнъж, разбираш, на 50 години написал една книга, разбираш. Той не е честен спрямо авторите, разбира се, че много хора нямат никакъв проблем с това. Въпросът е, че тези, които говорим тук за научните среди, хората, които, нали, четат като учени неговия текст, като текст научен, за да преценят доколко, нали, той човек сериозно се е занимавал с тази тема и това, което казва по същество, си заслужава да го чета. Защото аз имам страшно много текстове да чета, разбираш ли? И не искам да прочета един текст, защото е много добре написан естетично. Искам да знам, че той човек е наясно с контекста, в който е тръгнал да работи по тая тема. Нали, за мен е много важно, аз едно от нещата, които първите неща, които чета след структурата, съдържанието и някакви такива, нали, библиографията, разбира се. Да. Да видя в какъв контекст е, той е положил своето изследване. Разбира се, ако аз искам, знам, че нали, той е най-големият авторитет и изобщо не ме интересува какво е чел, искам Саполски, защото той чул го някъде по YouTube и нещо и е много добър просто. И не ме интересува, да, тогава няма никакво, тази ситуация наистина няма никакво значение, кой е цитирал. Ме да, интересува ли свободна воля? Няма свободна воля. Той ми каза, че няма, аз точно това искам да чуя, беше голям. Видеото му ще гледам. А това дали е някаква евристика, която и други хора използват по същия начин? Ами това е, а не е толкова за референция. Задължително. Да. То, тоест, то е популярно как чете нормалния човек, като Любо от началото и търси. Е, най-после аз съм нормален човек. Как чете? Не е нормален. Добре, но за случая ще го използваме, например. Как чете, нали, учения с библиографията? Как чете нормалният човек, не чете. Точно така. Между това е голям проблем. Да. Да, да. Гледа видеа. Нали, за полски, между другото, най-вероятно са му гледали повече. Не, 100% са му гледали повече видеята и разговорите по тая книга, отколкото са чели самата книга. Хоча тя е огромна книга. Това е. Както не, и да. Не е толкова. Какво е огромна книга? Ми всичко на 300 страници е много. А да, е да ви кажа ли за абракадабрите на Дерида? Няма връзка обаче. А всъщност една от много интересните теории на цитата, той на други места я развила. Дерида има в една статия подпис, събитие, контекст. Тя започва от 72-а и той коментира на Остин теорията за перформативите. Нали, едни изказвания се едно твърдят нещо, а други правят с думи неща. Тоест перформатива е, ако мъж и жена са така, ще се омъжиш ли? Ако отговориш да, ти просто не казваш да, ами вече слизаш в определен брак. Граждански дълг. Ако се подпишеш под юридически документ също да. Или кажеш да, също влизаш в определени връзки. И Остин говори, нали, че някои обаче от перформативите не са чисти перформативи, ами са нещо като паразити. И той говори за това, когато цитираш чужда реч. Примерно един актьор, ако изпълнява нещо, това не е чист перформатив според него. И Дерида се хваща за това, нали, се едно за същността. Нали, цено има перформативи, които ходят към същността, към съществото, по съществото. Да. А други са малко безсмислени. И Дерида тук тръгва да казва, като примерно сега не е перформатив, ако се каже зеленото е къде. Това няма смисъл. Зеленото е къде? Това е изречението. Няма. Не е никакъв перформатив. Или ако се каже абракадабра. Нали, какво е това? И... Само проверям дали не получавам инфаркт. Зелено... Зеленото е къде? Да. И така казва, ето сега. Но след като зеленото е къде и абракадабра не конституират себе си своя контекст, т.е. не мога да ги насочиш към нещо, към какво. Ето, нали, получаваш инфаркт, защото. Е, там е зеленото, между другото, тук ще го видях. Ето. Да го изведем ли зеленото? Добре, ето зеленото. Значи, Дерида, свободен си.
ето къде. Те. Да, те го те. Те не конституират своя контекст. Нищо не забранявате да функционират в друг контекст като значещи черти. Или индекси, би казал Хусарел. Затова със сигурност Дарин има много какво да каже Тенев. Но зеленото е къде, дори означава пример за аграматичност. Или за нещо, което е аномално. Тоест, това е нещо, което е аграматична фраза. Бих настоявал тъкмо върху тази възможност. Възможността за отнемане, за цитатно присаждане, което принадлежи на структурата на всяка черта, говорна или писмена, и която конституира всяка черта в писменост, даже преди и извън всякакъв хоризонт на семиолингвистична комуникация, в писменост. С други думи, във възможност за функциониране, скъснала в някаква степен с първичния си дискурсивен смисъл, с принадлежността си към наситен и принуждаващ контекст. Всеки лингвистичен и нелингвистичен, писмен или говорим знак, като малка или голяма единица, може да бъде цитиран. Тоест, зеленото е къде, тук функционира като в кавички, тоест на всичко, дори най-голямата безсмислица, абракадабра, симсаладим, нали? Може да го сложим в кавички. И тогава той може да бъде обозначен като цитат. Може да бъде изтръгнат от всеки даден контекст, да поражда до безкрайност нови контексти по абсолютно неограничен, ненаситен начин. Тази цитатност, това удвояване или двойственост, тази повторителност, термина на Дерида е итеративност, на чертата не е инцидент, нито аномалия, тя е анормалното, което е нормално. Тоест, това, че всеки един знак може да бъде сложен в кавички, и тук, нали, трика на Дерида е, че нямаме нещо, което в началото е оригинал и после е цитирано, а отначало винаги имаме удвоена структура. Всеки знак поначало е двоен. Тоест, цитирането предхожда оригиналността. И тук той показва как имаме нещо, което е напълно единично и което бележи контекста, и това е подпис. И тук той дори говори за юридическия подпис, и самия текст на Дерида накрая завършва с Дерида, който се е подписал, с дата и така нататък. Така че всъщност цитирането по особен начин, така да го кажем, върви към това да се отбележи тази промяна в контекста и да се хване подписа на дадено писмо да се пренесе от един контекст в друг. Да, това е още една тема, която е много важна за паразитирането, което е нещо добро. Нали, че всъщност културата паразитира върху тази цитатност, нали, на текста. Нали, ние непрекъснато повтаряме който и да каже някаква тема по същество, реално той вече цитира нещо. Дали го прави в кавички или без кавички. Да. Нали, това, и до каква степен уважава, нали, тази цитатност на езика и изобщо на разсъжденията по същество е друг въпрос, но така или иначе ние паразитираме един върху друг. Това е мрежата. Нали? Ние не можем да разсъждаваме самостоятелно. Тук сме седнали трима човека, не можем да владеем разговора, защото всеки мисли на някъде. Нали, го дърпа и в общи линии иска да говори по някакъв начин, в някаква насока да говори. Нали, ако съм сам, това какво ще изглежда? Ще изглежда доста тъжно начинание. Нали? Тоест, нали, ние сме като мрежа. Да, именно. Но и много от нещата, които казахме, цитирахме, по-скоро по-малка част, много от тях казахме без да цитираме, но всъщност точно това направихме. Ние цитирахме паразитирайки върху нещо, което вече е казано, и в това няма нищо лошо. Както Стенли Фиш казва, няма свобода на словото, и това няма нищо лошо. Нали? По същия начин няма нещо, което е оригинално. Нали? В това няма нищо лошо, бих казал, Дерида. А дали наистина няма нищо оригинално? Защото това е, според мен, нещо, което се случва принципно в точните науки, нали, нали, ти можеш да имаш един общ само басейн. Само там се случва, айде, спокоен. Имаш, просто като феномен, по-лесно ще ми го обясня, имаш един общ басейн с познание, което нали, всички са въвлечени в него и те имат много споделен контекст. Метафори, басейн, добре? Той пълни ли са или са празни от колко тръби и с каква скорост ми кажа? Не ме провокирай, ти обяснявам как са празни. Давай нататък с басейна. Равно ти имаш, нали, някакви неща, които са актуални към това даден момент. И съответно имаш някакъв потенциал, който си бълбука в съответния басейн. Става метафора, няма спред. Да, и какво?
И гледай се, значи той като говори глупости, не го прекъсна. Аз се радвам. Това, което се случва понякога, е, че от много различни места изкача една и съща идея. Та идея не е присъствала преди това. Битието скача едновременно на хиляди места. Точно така. И съответно те са неща, които са иновативни и наистина са иновативни. Те горе-долу в рамките на, нали, няколко години. Нали, наистина може да са в рамките на една и съща година. Една и съща идея на хора, които принципно не се познават, но имат някакъв споделен контекст за запознанието до момента. И съответно те излизат и казват, а, тук изобретих хикс. И някой, еди, къде си изобретил същото нещо, може би с някаква вариация и така нататък. И съответно, за голяма част от тези неща, нали, без да влизаме в някакви конкретни примери, те са легитимни по смисъл на това, че никой не мога да каже, че е плагиатство. Нали, да, не... дават им се авторски права, патенти, печелят. Да, и съответно, но, това нещо, въпреки че не е плагиатство, то все пак използва до някакъв смисъл това, което е общото познание, което позволява да се стигне до там. И просто нека си назрял момента, нали, това бълбукане се е получило и е катализирало в този резултат. И затова питам, нали, то очевидно тези неща по смисъл на, на това, което аз разбирам за оригинално, те са оригинални. По същия начин може да си представим същото и в литература и така нататък, че има такива оригинални неща. Това не значи, че те не използват това, което знаем до момента. Ама ти използвано много хубаво, според мен е по-добра тая метафора с плодовете. Назрял. Нали, няма бълбуканията, по-сложно ми изглежда, но при назрял... Щото нали, извън изпразванията ли? Да, айде. Но виж, когато е назрял нещо, тръбата, някой го е обрал. Нали, някой го плодовете обрал. Става женска метафора и пак става. Пак става. Плодове обрял, обрал. Ябълката дете не се е достигнали. Уикенда брах ябълки в интерес, наистината. Фрая. Близко на жилото. Близко, да. Да. Но идеята е, че някой е посял, някой е отгледал, някой е поливал, някой е правил много други неща и полагал сериозни грижи преди ти да отидеш и да обереш, така да се каже, озрелия вече плод, дори той да е озрял в някаква част пред тебе. Тоест, нали, няма как една идея да се появи в нищото, екс нихил. Нали, смисъл, тоест, и това между другото и правото го признава, т.е. има някои изобретения или такива неща, или как да кажа, актове на творчество, които се смятат, че трябва да бъдат използвани в обществена полза. Нали, там не могат да се ограничават. Не може, примерно, ако не трябва на цялото общество, примерно, нещо, за да излекува из... COVID, да речем, или някаква друга такава заразна болест. Дали някой каже, аз го патентувам, извинявайте, ама 1 милион, който иска да дава, веднага се, нали, излекува, защото аз съм много голям творец съм. Там ти си голям творец, ама ти благодарение на много други неща, на една държава, която е осигурила най-малкото мир, може би, в който ти си правил някакви научни изследвания. Разбира се, ти си плащал данъци, много други хора са работили. Той е ток, който си използвал, някой друг го е произвеждал и те нататък. Нали, колата, някой е карал, шофьори и прочее. Ти си част от едно общество, което заедно е постигнало, нали, това постижение, което да, ти имаш право да получиш някакви някаква бонификация, т.е. пари за това, че ти си обрал плода, но в никакъв случай той не е изцяло твой. И в този смисъл той има някакви форми на обществено полезно използване. Ти може да изобретиш извън... квантов компютър днес. Правати. И да го патентоваш. Ти. Кой? Ти. Е, конкретно стоя, не може. Добре, но да кажа някой, който е доста успешен. Може ли? Квантов, като... Зависи какво значи да го изобретиш. Да, да. Защото ти имаш все пак и различни технологии, по които може да се прави. Първо не може, трябва да има човек, който да може да замразява на определени. Трябва да се срещна специалисти от 10 области и после трябва да се плати за патент. Смисъл, за да бъдеш, да стигнеш до този момент, дори да кажем той да се изобретя в момента, наистина има, нали, естествено Intel, Apple и така нататък се борят да го направят и кой първи ще го направи и така нататък, за да го патентоват, но индивидуалният човек вече не може да плати патентите. Трябва да застане огромна корпорация за него. Много трудно може да се патентоват дадени неща, за да се стигне до този момент на, така да го кажем, избухване. И това е свързано отново с някаква логика на превръщането им в продукти. В литературата не е така. Не знам, в хуманитарните науки идеята за оригиналност е свързана с един конкретен период. Това е през романтизма, когато авторите се мислят за гении и съответно искат нещо ново да изобретят.
Не случайно подхванахме това, но литературата на втората половина на 20 век, която влиза в една едра рамка, на която се нарича постмодерна литература, тя се опитва успешно да... тя работи с тази логика в това, че ние преработваме едни или други цитати, ние се връщаме, пренареждаме неща, които са познати много повече, отколкото маниакалността да бъдем оригинални. И може да се постигне някакъв тип неочакваност, именно за това, защото по-добре владеем някакво минало. Тоест, начинът, по който работят точните науки и хуманитарните с идеята за историчност е доста различна. За това, естествено, че ако тръгнем да изобретяваме квантов компютър, да гледаме, да говорим за Ада Байрон, нали, дъщерята на Байрон, която направи първите компютри, е малко, може би, безсмислено. При се, че понякога, дори сега, когато тръгват да работят върху квантов компютър, се оказва, че някакви аналогови процедури влизат като страшно оригинална идея, а не всичко да е дигитално. Тоест, понякога действително не знаем откъде ще проистече това, което, нали, може да дойде като новост. Но ако тръгнем за въпроса за новостта и оригиналността, в част от сферите просто няма такава претенция. Наистина, аз не мога да си помисля, че ще направя оригинална интерпретация на откраднатото писмо. Нали? Не само, защото го има Лакан, но това не ме спира да го интерпретирам, да видя какво е направил някой друг, как може да се това, гледа. Нали, смисъл, това е през прочета на някаква част от хуманитарните науки, докато принципно, нали, ако говорим пък за философия, нали, мисля, че може да се направи подобна уникална, иновативна интерпретация на нещо. Мисъл, може да се постави някаква нова рамка, ето, прямо там, на детерминизъм, дето го цитирахме до сега. Мисля, може да си представим, че някой ще излезе с някаква нова теория, нова теория за каквото и да е там друго нещо, което те е интересувало. И съответно, да, контекстуално, да, може би там не работи, но може да си представим неща, които не са точни науки, където все пак работи. Маясу, всъщност, не цитирах Хегел, но част от идеята му за случайността доста напомня на неща, само че не го прави или е забравен, или не знае. И ако човек познава добре историята на философията, ще каже, този Маясу е един самозванец, който твърди, че прави някакви нови неща, да, но всъщност преработва бележки под черта на Хегел. Така че въпрос на мащаб и на познава. Да, да, но определено има разлика в начина, по който се произвежда новото в точните науки, в хуманитарните. Да, да, според мен, това, което каза Камеля, е много важно. За философията, защото... не, но за точни хуманитарни е по... Да. Абсолютно, има огромна... И някакси хуманитарните науки разчитат на историята. Нали, някакси те вписват историята в настоящето, докато точните науки, че ли се насочени повече към бъдещето, те се опитват да снемат бъдещето в настоящето и затова не гледат назад. Нали? Хубаво, ние сме ги минали тези етапи, айде да не ги обясняваме сега. Нали? Вече сега, ако наистина тръгнем от кружката, нали, да стигнем до някаква друга... Към бъдещето ли, към продукта? Да, но той е в бъдещето продукт. Да, нали, да, който ще продам, ще реализирам. Разликата е така... Нека да го кажем по този начин. Аз съм учен, който може да изобрети нови батерии, които са доста по-ефикасни, нали, много по-дълго издържат, с по-слънчева енергия и така нататък. Но в същото време, нали, ако ги извадя, има достатъчно корпорации, които ми казват, о, не, няма да вадиш нови батерии или нови компютри, трябва да продадем тези. Няма това. Това е нонсенс вече. Смисъл тук съвсем с удоволствие мога да кажа, че това е нонсенс. По-скоро нещо, което е като натиск в науката, не е, особено в точните науки, не е продукт. В смисъл това, вие по-скоро твърдите, че наука е равно на индустрията, не е. Това казвам, че е съвремен проблем, че все повече хора, които се занимават с чиста наука, не могат да удържат на академиите, които биват подчинени на индустрии. Все повече. На индустриализация. Да, може, да, то за това има цял разговор, който да се води за това да имаш фундаментална наука, която е субсидирана, не е съответно през бизнес. Да, смисъл, точно тук това ми се струва, че е проблем в момента. Все по-малко. Със сигурност мога да си представя, то имаш и проблема в обратната посока. Между другото, има много места, където просто имаш една фундаментална наука, която няма опция да стигне до индустриализация, защото няма връзката между едното и другото. Така че не е
е толкова едностранчиво. В смисъл, всеки един от нас има достъп до някакви наративи, които не винаги имат достъп с реалността. Да, това, което исках да се върнем, защото виждам, че сме към час и половина. Ти си записа нещо? Да, за това, което горбаната взе, нали? Само да кажа, сега за точните. Да, то е много неща, но според мен цитирането като практика е отвлечено до някаква степен от точните науки, от хуманитарен. Нали, то се е появило при хуманитарен с писмени и така нататък. Защото нали, тук говорихме за разликата. Отвлечено е всъщност в... Наистина ти си прав, че в точните науки цитата не е толкова нужен. Само ще се тучкуват сега в момента с най-високи точки. Нали, като че цитирането е най-силно в точните науки, а там е най-малко необходимо, забележи какъв е абсурда. Нали, там са нужни някакви бази данни, от които аз да черпа някаква информация, да чекна някакви неща, да сравня. Е, да, обаче аз ако съм наблюдавал еди какви си звезди в Макс Планк в Германия и съм направил този експеримент, мен ми е платил тази фондация и за да ми вземеш моите наблюдения, въпреки че те са общо достъпни, трябва да ме цитираш. Ами да, ама данните ми трябват. Реално ми трябват данните. Ай, това цитирането е между другото. Те са, пак казвам, че тези данни ги... Значи аз цитирам като плащам. В тези точни науки, според мен, плащам си и всичко е наред, ма изобщо не ме интересува, че ще ме цитираш или няма цитираш. Цитирането е в банковата ми сметка. Така цитирам и според мен в точните науки сега малко по-крайно, но наистина на мен ми трябва базата данни. В чия банкова сметка? В тази, който държи базата данни. Да, принципно. Това е точните науки. А не тези цитати тук високи топки, които си говорим хуманитарно. Само да сме на една и съща страница. Нали, това, което се случва, защото нали, то не е... Да. Ето къде е цитата. Да. Не, защото нали, когато се публикува в крайна сметка един пейпер, нали, то парите, които са вследствие на четене на това нещо в даден журнал, нали, те до голяма степен отидат към журнала. А, това не е важно. Това е стъпката е към продукта наистина. На мен ми трябва тази информация, за да направя тази чаша да изглежда по този начин. Дизайна не, и т.н. Чакай, това не е наука. Това са различни неща. Да, не е наука. Да, ама смисъл, защото няколко пъти... Ама точните науки са свързани с продукти. Не. Е, ама, не. Абсолютно повечето не е така. Повечето от тях, е как бе, те така се доказват. Не. С някаква... Не, смисъл, особено точните науки най-често, когато говорим за точна наука, то ти е свързано с фундаментална наука. Аз ти говоря за химия, физика. Добре, физика не, ма и физика, да. Има огромна преса. Така е било, но има в момента огромна преса навсякъде, където се прави фундаментална наука. Тя да бъде под може, някаква начин но операция. Риска е, когато нали, говорим. Помните това, което казаха малко по-рано. Да. Как съответно хора стоят и говорят и цитират и правят неща, нали, съответно, без контекст и прочее, сега правим също. Нали, като човек, който е частично в това нещо, особено в момента на фундаментална наука, индустриализация, това не работи по този начин. Как работи? Реално. Има проблеми във всичките посоки. И не е един проблем. Да, така е. Със сигурност. Нали, има проблем и в посока на това, че няма адекватно финансиране за фундаментална наука. Има някакво финансиране, което е целево не за нещата, което учените искат да правят. Съответно, трябва да правят това, което на тях не има интересно, само това има пари. И то трябва за еди колко си време, няма дълги проекти. Проектите са за по 2 години, а не да кажем. Точно така, има и другите проблеми, които са свързани с че това. Ето, има някаква интересна фундаментална наука, която се случва, обаче тя е толкова отдалечена от това да може да се комерциализира, защото нямаш хората, които да могат седнат да си говорят, да го измислят. Няма навигацията, този проблем. Дали може да се реши с някои от тия неща. В смисъл, има много различни проблеми, които са свързани. И съответно проблема не е свързан единствено с това, че видиш ли, тук трябва да стане продукт. Това е нонсенс, наистина. Ама добре, аз това, защо толкова те спира да разбереш това, пък, което аз се опитам така. Че цитирането не е толкова важно в тези науки, защото там важна е информацията. Това съм бълзо. Аз дадах един пример, човек. Ти са фана за примера. Гледай какво искам по същество да ти кажа. Епизода за примера. Ами, да. Примера за тезе. Аз искам за примера за тезе. Само да завърши това нещо, защото ме спира. Защото той фаща примера и почва да прави всичко обръща с главата надолу това, което искам да кажа по същество. Не, искам да кажа нещо по същество, ти фащаш примера. И той те дразне. Той е просто един пример. Нали? Той няма някаква голяма претенция. Въпросът е наистина, че там в тези точни науки важни са данните. Така че за мен искам да бръкна в чужата там чанта и да взема нещо, което ми трябва от нея. Нали, като това може да е формула, може да е някаква информация, може да е някаква статистика, примерно е много важно да взема. Аз като цитирам статистика, какво цитирам аз? Нищо не цитирам. Просто я взимам и казвам това и казвам, ето къде те направиха, вижте ги, ако искате да че са авторитетни. Нали? Тая статистика не е стъкмистика. Нали? Тоест това също е много важно, разбира се, но е друг тип цитиране. Тоест, цитирането е заемане. Функционално е. Заемане, да. Взимам нещо под наем,
плащам си за него и за мен най-важното в този цитат е плащането. Разбираш ли? Това е транзакцията към тая банкова сметка, за която ти казах. Не е продукти и прочее. Тя е една метафора, обаче аз си плащам за това. Никой не плаща на Платон, като го цитират. Най-големите хуманитарни автори, които ги цитират, най-много брой цитати. Мене никой не ми плаща, за съжаление. Нали, има... Мога 1000 кусур цитати, никой не ми плаща за тази работа. Може само една скоба, така има в Галивер един епизод, в който те са се събрали там и казват, къде сме тук, какво е това нещо? И има двама човека, които седат и никой не ги забелязва. Това са Платон и Аристотел, а след тях идват една огромна група спорещи хора, които са техните коментатори. Тоест никой, нали, те са ги, самите Платон и Аристотел са ги забили някъде там, но нали, се едно спорят коментар върху коментар върху коментар, как трябва да се разбира. И с това ми се струва, че наистина някакси в хуманитарните, разбира се, това е голяма спекулация и тя много лесно може да се опровергае. Що пък да не фърлим като провокация тая спекулация? Все пак, нали, става въпрос, нали, за едно понятие, което някакси се е родило в хуманитарните науки, в философията. Нали, тя там всичко се е родило в философията, така че нормално. И в един момент, нали, наистина наука, то е попаднало в една по-различна среда, където е еволюирало и е станало доста по-различно според мен. То е определило вече едни правила, защото това са науките, които куват в момента и правилата за цитирането, и сега се опитва обратно да ги върне в философията, те да са приложими. Нали, и това е конфликта, който възниква при цитирането, защото той е също един такъв феномен. Няма по същество, кое цитиране, знаем. Пак има една генеалогия. Това цитиране е минало през различни области, в които е било използвано като метод по различен начин. И този начин е контекстуално специфичен. Нали, по един начин цитират във физиката, със сигурност по друг във философията, най-вероятно трети цитираме законите. Нали, законите на физиката, термодинамичните някакви закони, се цитират като закон за задълженията и договорите. Нали, просто по различен начин цитираме законите. Между другото, това също е много хубава тема. Как цитират съдебна практика? Ние не стигнахме изобщо нея, макар че много неща можем да кажем за нея също. Така че цитирането е много богат феномен и според мен опита, нали, да има универсални правила за отчитане на стойността на цитирането, на това как се държи цитирането навсякъде, е просто загубена теза. И винаги е свързан с някакъв дискурс на цитиране. Т.е. с някакво властово налагане на определен вид цитиране, като ето това е баш цитирането по същество. И това е проблематично, че не се разбира. И това не се разбира точно защото се иска, дай тук резюмирано как да цитираме. Нали, тук е пак факт, Q е 0 ли е, 2 ли е, 3 ли е, 4 ли е. Искам просто да ми го обясниш сега веднага, като охлюва, като стигне догоре планета, да ми каже, а не да мисли тук как да цитираме. Ама всъщност няма такива общи правила, за съжаление. Нали, наистина са специфични нещата и цитирането е такъв феномен, който прорязва абсолютно всички области на науката, но го прави по различен начин. И това искам да кажа, че всъщност проблема с цитирането в момента и разговора е труден, нали, за цитирането, кой как цитира, защото това не е едно и също нещо. Нали, това цитиране е различно и в някаква степен не може да го уловим, а може само да го проследим като някакъв процес. И затова разговора не е толкова. Как да кажа, може и да изглежда някой хаотичен този разговор, защото той е свързан с едно неуловимо нещо. Нали? Но всъщност си много уловим, нали? Кавички. Кавичките. Гола. Но кажи за тезе, между другото. Да, защото това е много интересно нещо. Но ми се струва това, което се обединява, това, което казвате, е, че независимо точно или хуманитарни науки, че важното за да се случи нещо ново, независимо, че то скача едновременно на хиляди места, е този момент на набълбукване. А за да се съществува той, по особен начин, независимо чрез текстове в списания или чрез разговор, трябва да има някакъв обмен. Идеята, че науката се движи през този обмен и той не може, нали, да стане, така да го кажем, всеки в една мрачен кабинет да стигне до някакви интересни идеи. И аз това съм го... Обмен с етикети. На ябълки. Происход на ябълки, набрал... всичко, откъде са дошли. Болято дърво. Откъде са дошли. Въпросът с кораба на Тезей е свързан с един така частен случай на въпроса за цитирането, на самоцитирането. Да, как се отнасяме към самите себе си? Проблема, който понякога има, да кажем, е, че ако аз съм публикувала в някакво списание, то ми държи правата за
определен брой години, да кажем 3 или 5, и аз подписвам някакъв договор, в който не мога това нещо да го сложа до свободен достъп, нали, в някаква такава мрежа, което е малко противоречие едновременно, някакси пишем, за да си искаме да бъдем цитирани, да стигнем до повече хора едновременно и в хубавите списания имат все по така стриктни правила, да кажем, аз съм подписвал някакъв много дълъг договор, в който съобщавам, че никъде няма да го качвам тук така, и след това съм го качвал и чакам, за да видя дали това списание ще ме намери да ми каже, ти сгреши, нали, ти наруши това правило. Гледаш в 10 вечерта да ми се чука на вратата. Едни момчета с кожени шлифа. Но въпросът е точно този момент, че всъщност какво означава да цитирам сам себе си, да се самоцитирам. Понякога аз казвам, ето това в предната си книга, така и така го измислих, така и така работих, за да придвижа нещата си напред. Но в този въпрос се създава проблема с кораба на Тезей. Това е една история, в която Тезей се връща от Крит в Атина, и този кораб, с който се е върнал, е някакъв много важен знак, нали, за победата му, за връщането му в Атина, за оставането му цар там, който се пази. И като с нещо се някоя дъска прогние, тя се сменя и се заменя с друга. Въпросът е, че с времето, нали, това е мисловен експеримент, всяка една част от този кораб е сменена. Това същия кораб ли или друг? Нали, това е парадокс. Цел е парадокс на идентичността в крайна сметка. След като ние сме в постоянен въпрос на постоянен процес на промяна, докъде, нали, докъде и по какъв начин, обръщайки се към себе си, се цитира същия човек. И обратно, някой когато се залавя и хваща нещо от нашето минало, ние да кажем вече в точните науки, особено ние сме се развили, отишли сме на друго място, но той не познава, така да го кажем, тези по-нови изследвания и взима нещо, което, така да го кажем, е миналото на това, което сме мислили. Това засяга по-големия въпрос, в крайна сметка, за къде е мисълта, какво е мисълта, къде е, когато мислим, и това, че тази мисъл също се променя, тя не е статична. И по особен начин фиксирания текст, нали, дава, така да го кажем, нещо, което е някакво моментно състояние. В крайна сметка писането е умиране. Писането е оставяне на такива, нали, следи, които те обаче, нали, могат да бъдат задвижени и променени именно при тази преконтекстуализация, взимането, ако един текст ще бъде напълно мъртъв, ако той не бива взиман и пренасян, цитиран, изкривяван, парафризиран, подменен смисъла, който се предполага, че може би някой някъде е имал, оригиналния, съществен и така нататък, то би останало абсолютно... Ето в някакъв смисъл тази идея просто живее вечно. Това, че тя не рефлектира задължително мислите на автора и към всеки един момент след написването, а съответно бива преизползван и прочее, нали, смисъл, според мен това си е качество, не е пазив. Да, разбира се. Това, което означава, че няма оригинал. Той иначе оригинал е мъртъв, както се казва. Не, няма. Оригинал е мъртъв. Нали? Между другото, аз това винаги съм се чудил за свещените книги, които искат да удържат. Това е, между другото, много важна тема е в правото. Нали, когато искаш да тълкуваш един текст, нали, как го тълкуваш? Трябва да разбереш каква е била волята на законодателя, бащата, като ти кажеш, че го няма. Нали? Смисъл, той баща трябва да се поддържа непрекъснато в жива кома. Нали? Той трябва да произвежда точен и ясен текст, който се прилага по един и същ начин от всички съдии. Тоест, тук проблемът е огромен. И наистина ти трябва да имаш оригинал. Нали? Има едно нещо, което е имал предвид на парламента, когато е приел този закон и е казал, че нали, примерно не трябва да се прави каква си пропаганда в училището. Той е имал предвид ето това, кое ето това нещо. Нали, не може да го подменяме, т.е. ние не трябва да го тълкуваме, не трябва да го цитираме през някаква преконтекстуализация. Ние имаме едно нещо и то винаги трябва да се държи като едно и също. Това е обаче невъзможно. Да. Той е мъртво. Единственото нещо такова е мъртво. Ние нямаме достъп до него. Ако има такова нещо, ние нямаме достъп до него, разбираш ли? Но ако се върнем до самоцитирането... Озовам след затворени врата.
Ма, да, не, някои четат между другото мотивите и гледат, нали, какви са били водещите аргументи на тези, които са вкарали законопроекта, писмените им мотиви, изказванията им в парламента, начинът, по който са гласували, убедили ли са в комисии и прочим. Това е доста сериозна, нали, такава работа по сглобяване на някакъв единичен субект и, и веднага улавянето на някаква воля, която е автентична. Това винаги е фикция. Това винаги е свещено действие. Това е сакрално производство на единен смисъл. Затова винаги където четем при Кафка за правоца появява един свещеник, нали? Разказва някакви притчи, легендите за правото. Нали? Това, това е една от основните легенди за правото. Нали? Че има един субект, бащицата е там и той ще каже как стоят нещата и съдията говори от него и той спада в транс, нали? Като пророчеста пития. Нали? И получава. И някой трябва да тълкува адвоката и сега това каза и така. Няма, връщам се към самоцитирането. Според мен това наистина е много важно, защото при самоцитирането това се води за лоша практика. Защото тя води до увеличаване на твоите цитати. А това е те проблем. Не се броят обаче. Именно, не трябва да се броят, обаче не трябва да се самоцитираш. Етически, защото има етика на цитирането. Не стигнахме до нея. Между другото, това е едно от най-важните неща в етиката. Няколко пъти го казахме, но не е. Думичката етика не използвахме. Има академична етика. Академична етика се занимава с това как цитираш. И включително как цитираш себе си. Казах научна етика, който слуша разговор от начало, ще чуе, че реферираме. Ето само цитата. Да, в момента. Много мета стана цялото. Да, но така ли, че това е проблематично. Защото, нали, така някакси изтъкваме себе си и как да кажа, разговора с самия себе си, като че ли етиката не го възприема. Това винаги ми е било интересно. Защо етиката има проблем с това аз да цитирам себе си? Особено преди 10 години. Примерно. Ми да, може би, защото изглежда налудничаво. Стоян Ставро почва да цитира и говори с себе си в някакъв текст. Що го прави това нещо? Кой е при психоаналитик? Ако има някакъв проблем, нали, със своята собствена идентичност като учен, нали, ми да отиде някъде и да го разкаже на някой, да му помогнат явно. Защо аз не мога да влеза в диалог, не просто да позовавам, нали, това, което каза Камели, някакси да се вписвам в някакъв процес, който аз управлявам, т.е. да изграда наратива за себе си, как се развива като учен, нещо, което съм правил между другото, нали, когато съм се опитвал да речем, особено в процедури за научно израстване академично, винаги трябва да обясниш къде се развиваш, кое поле, как, и ти почваш, нали, да разказваш за един Стоян Ставро, който май не съществува, може да съществува, но той има още 10 такива, нали, различни, и ти вече трябва да се играеш с купчето на Рубик Стоян Ставро. И да подрежеш различни сценарии. Нали, и това нещо съм го правил. Но по-интересно ми е на мен всъщност ситуацията, в която наистина не мога да разбера Стоян Ставро. А тя не е рядка, разбира се. Има много случаи, в които наистина имам нужда да говоря със себе си. Нали, включително по научни теми, които ми изглеждат странни. Но едно... Виж какво прави Платон. Да, нали, просто измисля едно герой и кара си говоря. Точно, да. Но точно така, въпросът дали си в диалогична ситуация или въобще въпросът, че всеки писмен текст е малко монологична ситуация, го оголва това. Но всъщност самоцитирането понякога има много практическа смисъл, че все едно ти казваш, сега няма да се занимавам с това, но вече съм се занимавала. Да. Ако този момент е интересен, нали, срещата, да кажем, на Юлия Кръстева и Цветан Стоянов и така нататък, ако този епизод ти е интересен, виж ми еди коя си статия. И понякога, нали, човек всъщност открива това нещо и си казва, ама то не е това нещо, друга е, нали, статията, защото понякога човек се опитва взбито в така една бележка под черта да си всичко. Сложи предишните идеи, за да може потенциално, ако някой му е... Да, нататъка. Да стъпи на това, което вече е направил. Ама тези са легитимни, как да кажа. Да. Това са легитимни употреби. В смисъл, етиката няма да има проблем с това, защото те допълват твоята идентичност. Мен лично ме притеснява, по-скоро интересно ми е там, където етиката се притеснява, да допусне диалог, който звучи като многолог. В смисъл, няколко тези се поддържат едновременно и това разрушава авторството. И етиката смята, че трябва да се намеси по някакъв начин, да каже, това не е окей. Не мога да пишеш и аз най-накрая да не мога да разбера какво мислиш. Нали, в смисъл, това не е окей, научен текст. Нали, философски, висока топка философски, да, може би, нали, там вече, ако не се бориш за наука, ами, нали, вече си над тези неща, там прави каквото си искаш, нали, Бадю, примерно. И дори и Дерида, нали, в смисъл, какво деконструирай си, макар че и Дерида има много ясни тези. Колкото и да изглеждат, нали, деконструирани, в крайна сметка са доста ясни и разбираеми. Така че в общи линии, когато станеш разбираем, освен че, нали, имаш проблем с читателите си, които казват, аз какво прочетах тук? Нищо.
нали, по-добре бях правил нещо разкажи друго. Разкажи го, разкажи го накратко, да. Случая, с която Стоян Ставро издава две статии с две самоотричащи се тези. Да, да, си направил такъв, такъв експеримент, да, като млад учен сравнително. За това дали ипотеката върху земята преминава върху сградата. Без да влизам по същество да я викаш ти, защото това не е толкова важно. Да. Нали, два са възможните отговори, така се каже, крайни. Да, не. Имам хибридни отговори, да или не. И аз написах една статия, която казваше да и една, която казва не. С няколко години разлика помежду им, но не толкова категорично, нали, но ясно се вижда, че една тая, другата не. И това го направих, защото наистина не знаех как да отговоря на този въпрос и реших, че мога да си позволя един такъв експеримент. Само това е единственият случай, в който съм правил. Не, не е единственият, който проверени мога да споделя сега. И сега мога да споделя. Да, не е единственият. Но така иначе по-интересното беше, че тази статия беше цитирана. Това си говорихме с Камели, затова ще го споделя наистина, може би е интересно самоцитиране. Беше цитирано от Софийски градски и Софийски апелативен съд, две инстанции, поредни на едно и също дело, което се занимава с подобен казус, където не е имало така ипотека, учредена в банка, и тя твърдява, че е пренесла действието си ипотеката и върху това, което е построено в последствие върху земята, и поради тази причина има право да продаде изградата, да осребри имуществото и да си удовлетвори кредит. И СГС беше казал на човека, който е срещу банката, че нали, тая ипотека, сега не съм точно коя беше първата, примерно първата инстанция беше казала не преминава. Мисля, че точно така беше. Не преминава. Човека супер, щастлив, защото не така се запазил сградата и е цитирал съда тая статия, която аз казвам, че не преминава. След което на втора инстанция, Софийския апелативен съд, отменя решението на първата инстанция и казва на същия този човек, абе, да, преминава. И отново казва той първоинстанционния съд, хубаво е цитирал Стоян Ставро, но той знае ли, че всъщност има още един текст, в който се отговаря по друг начин, така че той е текста, който трябва да бъде валиден и да бъде, нали, с преимущество при прилагането на тая. Това е по-нов ли? Разбира се, явно са гаврат с мене, не че нали, аз съм авторитета и нещо така, но решили се да правят такова разговор през интерпретиране на цитата на Ставро. И той ми се обажда, този човек, намерил ме. Нали, аз не го познавам. Само се бъжем, ей, ще чупа главата. Долгоре така се обади. Кажи, какво мислиш? Да, долгоре така се обади и ми каза, защото нали, телефона ми го има някъде. И се обажда, вие ли сте Стоян Ставро? Да. Ами вижте, сега обясняваме тази ситуация. Казва, ние сме стигнали до касационна жалба. В момента имаме Върховния касационен съд, подаваме жалбата. Искам, тъй като има спор за това, което вие мислите, между първата и втората инстанция, да отидете на ВКС и да кажете какво мислите, за да се изчисти поне този проблем. Този проблем се изчисти. Другите проблеми са ясни, нали? Те? И той няма. Си продължава, т.е. ако се реши този казус, той ще стане вече ясно какво се решава. Да, аз отказах, разбира се, защото това означава, че трябваше да ме хванат, нали? Пък аз продължавам да бъда, както ти каза, нали, черната котка, нали, в стаята на Шрёдингер, и не могат да ме хванат. Нали, но реално това нещо... Но, наистина, отказах му, наистина, но това нещо беше тогава шок за мен. Това може би беше при 10 години някъде. Ага. Нали, когато разбрах всъщност, че това хубаво си игра, това е игра, обаче беше за сметка на този човек. Нали. Защото той човек в правото разчита, нали, на такъв отговор. Да. И какъв е той Стоян Ставро, дето и двете неща може да ги... Нали. Тоест, това не може да бъде така. И ето, че съда, нали, показва погрешния подход в правото на тая методология. Но това не означава, че не е предизвика и правото. Нали, в крайна сметка нещо, което аз се опитвам да направя по подходящия начин. Надявам се, че ВКС е нормализирал цялата тая вълново, частична така парадоксална ситуация. Да се надяваме, че доктор от по-преднадишен момент в разговора няма да експериментира. Да, абсолютно се надяваме. Но има предвид, че всъщност те ми извикаха точно това, да направя анализ на тези, да самоцитирам един вид. Ама правилно. Защото исках да отиде най-накрая. Той това, което беше към мене искането, беше ела тука, и цитирай себе си, точно това, което може би Платон в някаква степен казва, ма няма го автора, вие тук се гаврите единията и другията, ма всъщност автора има едно ново. И обаче автора дойде и каза ми, той нямаше едно ново, нали? Смисъл, което е ужасно. Нали, смисъл, това проваля дори идеята на Платон, че ако може да си говоря с него, аз ще разбера какво имам предвид. И то няма да разбереш и като дойде. Тъй, че и устна писмена е все тая, нали, с Тавро, като говориш. Капо, брат. Нали, смисъл, няма какво да разбереш. Капо, брат. Е, това може да е името на епизода. Да. Капо, брат. Е, шегувам се, разбира се. Това е по-скоро перформанс, нали, някакъв юридически, отколкото, нали... Макар, че продължавам да се колебая. Дали минава или не. Между другото, практиката на Върховния касационен съд обаче се утвърди. Има последователна практика и има решение. Преминава, когато бъде описано, нали, при учредяването на ипотеката, че тя
тежи върху всичко постоянно върху сградата. Тоест, нали, трябва да знаете какво напишете в договора. Тоест, има. Но, нали, този да бъде описано. Да, да. Айде така да решим да има наратива happy end. Нали. Този конфликт между двете крайни точки, нали, който беше удържан, нали, в известно време, всъщност доведе до намирането на компромисно решение, айде да кажа, не компромис, а средно, така, балансирано решение. Което, да, не е тълкователно, но поредица от решения по 290, които са долу-горе задължителни, което, нали, всъщност намести практиката. Нали. Нито едната, нито другата теза е вярна. Mm-hmm. Вярно е. Има по-различна теза, която беше произведена. Правилна. Беше произведена, да. Това е като плагиат. 65% плагиат. Плагиат, да. Ние между за плагиатство въобще пък не влязохме в детайла. Не влязохме, там, това е много интересно. То си е отделна тема, плагиатството, и особено като имаме юрист, нали, с какво следва, просто го... И юрист и плагиат. От себе си самоплагиат, има ли такова? Е, сега го осъди. Да, самоплагиат. Е, сега го осъди вече. Такие твърдения в ефир. Но да, темата много накратко за мен е, че за да мислим, трябва да може да имаме набълбукване на мисълта, което винаги е свързано с по особен начин. Набълбукване. Да. Е такъв хубав цол. Добре, еми, да. Освен да оставим нашите зрители и слушатели с 7 минути до 2 часов епизод, нали, да ги оползотворят, така че сега те да станат, да обмислят това всичко, което сме изказали, да прочитат... И да го цитират. Да прочитат противоположните мнения на Стоян Ставро относно ипотеките. Нали, ще сложиш линкове в епизода. Не може да цитирам. Ето това е... Това е като да си слушаш епизода малко, така да си самоцитираш. Грозна работа. При се, че друг голям проблем е с колко автора са автори на едно нещо. Да. В точните науки са по много, докато в хуманитарните са все по-често. Това е свърно с това, което спомена, че имаш големи екипи също. Да, точно. Да, абе, да. Така, че ние може да го цитираме, да, нали, да не е грозна. Може в следващия епизод да се цитираме вече. Да. Това, което каза Стоян Ставро в миналия епизод е... Добре. Еми, освен да благодарим на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас, надяваме се, че може да ни цитирате други примери за епизоди за цитиране, в които може да информират тези цитати, нещо спрямо, което ние да се само цитираме. Вау! И да се... Това ще го пусне, да. После да го връща. И съответно след това да плагиатстваме сами от себе си. Отново, благодаря, че бяхте с нас. Ако искате да ни изпратите нови идеи и неща, можете да го направите на info@ratio.bg, на нашите страници Facebook и Instagram, пак Ratio.bg, или в нашия Discord сервер, в канала на Vox Nihili. А ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.